57. Бат, Северна Каролина. Бащата на Хейл отново говореше интересни неща. Джеймс Гарфилд е единственият действащ член на Камарата на представителите, който е избран за президент на САЩ. Преди да се настани в Белия дом, той бил конгресмен в продължение на 18 години. Вече беше разказал на сина си за убийствата на Линкълн и МакКинли, но за пръв път споменаваше онова, което се беше случило междувременно. Генерал-майор Гарфилд напуснал военната служба в разгара на гражданската война през 1863, тъй като бил избран за член на Конгреса. Бил един от най-яростните ни противници и настойчиво съветва Линкълн да ни изправи пред съда. Но ние сме помагали и на юга, нали? Точно така, кимна баща му. Нямаше как да ги изоставим. После се закашля, което все по-често му се случваше напоследък. Вече наближаваше 80. В продължение на 60 от тези години беше пушил и пил и сега плащаше цената. Знаеше, че не му остава много и се беше погрижил за всичко. Адвокатите му бяха уточнили и подновили всички клаузи на завещанието му, а децата му бяха инструктирани какво трябва да правят след неговата смърт. Всяко едно от тях беше щедро осигурено, както можеше да се очаква от патриарха на фамилията. А Куентин бе удостоен с една допълнителна привилегия, която само един от наследниците можеше да получи. Членство в общността, което вървеше заедно с къщата и земята в Бат. След смъртта на Линкълн страната потънала в хаос, продължи баща му. Политическите фракции водели яростна битка помежду си без никакъв шанс за компромис. В тях дейно участие взел и Андрю Джонсън, който наследи Линкълн в Белия дом, но по-късно бил отстранен от власт. Федералното правителство затънало в корупция и скандали, които продължили десетилетия. По това време Гарфилд бил член на Конгреса. На вътрешните избори на своята партия през 1880 републиканците издигнали кандидатурата му за президент, защото бил най-подходящата компромисна фигура. Лош късмет за нас, поклати глава баща му. По време на общите избори ние сме се борили срещу него, харчейки време и пари. Подкрепили сме кандидата на демократите Уинфилд Ханкок, който спечелил във всички щати, южно от линията Мейсън-Диксън. Гарфилд спечелил Севера и Средния Запад. При общо 9 милиона подадени гласове той победил Ханкок само с 1898, ненадминат в историята рекорд. Всеки от двамата кандидати получил подкрепата на по 19 щата, но Гарфилд спечелил благодарение на 59 гласа повече. Баща му направи малка пауза и продължи. Веднага след като положил клетва на 4 март 1881 година, Гарфилд заповядал пълно разследване на нашата дейност. Бил твърдо решен да изправи пред съда и четиримата основни ръководители, оцелели 16 години след края на гражданската война. За целта създал специален военен трибунал и лично избрал членовете му. Четиримата капитани били наясно с намеренията му и използвали времето между изборите през ноември 1880 и встъпването му в длъжност през март 1881, за да се подготвят. Те привлекли на своя страна Чарлз Гито, един побъркан юрист от Илиной, който бил дълбоко убеден, че Гарфилд бил избран благодарение на неговата подкрепа, но останал разочарован, тъй като не получил очаквания висок пост след изборите. В продължение на 4 месеца Гито напразно висял в Белия дом и Държавния департамент и досаждал на всички. В крайна сметка станал толкова нетърпим, че му отказали достъп до всички държавни институции. Малко по-късно бил осенен от натрапчивата идея, че Бог го бил избрал да убие президента. Отпуснати му били средства, с които купил револвер, марка Уебли, 44-ти калибър. Много държал ръкохватката му да е от слонова кост, защото след покушението щяла да изглежда добре на витрината на някой исторически музей. През целия месец юни 1881 година, Гито дебнел Гарфилд. По онова време президентите нямали охрана, добави баща му. Разхождали се свободно, като обикновените хора използвали обществения транспорт. Това е странно, защото един от тях вече бил станал жертва на атентат. Без нашето участие, разбира се. По онова време ние все още сме били невинни. После се стигнало до развръзката. На 2 юли 1881 година, Гито се изправил срещу Гарфилд на перона на една от вашингтонските железопътни гари и стрелял два пъти в него.
Очевидци на покушението били двамата синове на Гарфилд, държавният секретар Джеймс Блейн и военният министър Робърт Отлингън. Единият куршум само отраскал рамото на Гарфилд, но другият попаднал в гръбначния му стълб. Проклетият глупак стрелял от упор, но въпреки това не успял да го убие, въздъхна баща му. Гарфилд умрял 11 седмици по-късно, а 9 месеца след това Гито бил обесен. Хейл се усмихна на поредния успешен удар на общността. Нанесен дръзко и гениално. Изборът на Гито бил перфектен. По време на процеса той рецитирал стихове и пеел бунтовни песни. Търсил юридически съвети от публиката и диктувал автобиографията си пред репортер на Нью Йорк Хералд. Никой не би повярвал на евентуалните му братвежи за съучастници. Баща му умря 3 месеца след като му разказа тази история. На погребението присъстваха всички членове на общността, а веднага след това Хейл бе избран за капитан. Беше се случило преди 30 години, но хората все още споменаваха името на баща му с дълбоко уважение. Сега обаче той трябваше да направи нещо, за което баща му дори не беше мечтал. Да спаси общността. Веднъж и завинаги. Мислите му бяха прекъснати от тихо почукване. Личният му секретар се изправи на прага. Тя е на линия, сър, докладва той. Хейл вдигна слушалката на стационарния си телефон, който се проверяваше денонощно срещу евентуално подслушване. Какво има, Андреа? Лаят е в Бостън. Задържало го лошото време. Самолетът му е върнат обратно на терминала. Казаха ми, че ще излети най-рано след 2 часа. Предполагам, че твоят човек вече е на път. Да, замина. Това означава, че ще пристигне пръв въпреки по-дългия маршрут. Остава му да се добере до форта и да чака. Както виждаш, Куентин, опитвам се да помогна. Май е нещо ново за теб, а? Карбонел се засмя. Поверих изпълнението на Нокс, каза Хейл. Той е добър и ще свърши работа. Но искам от теб да ми кажеш нещо друго. Имаш ли шпионин в компанията? Предлагам да ти отговоря, след като видим как ще се справи твоят боцман. Добре. Мога да изчакам още няколко часа. Но после държа да получа отговор. Надявам се, че ще се погрижиш и за останалото, Куентин. И то веднага след като се здобиеш с двете липсващи страници и възстановиш валидността на разрешителните. Жената на среща имаше предвид убийството на Стефанинел. Не можеш да я освободиш, добави тя. Наистина не можеше. Но май беше време да й напомни, че има и втори участник в нейната игра. Ще го обсъдим, след като отговориш на въпроса ми, рече той. Звезда, звезда, звезда. Нетърпението на Уайът нарастваше. Над бостънското летище продължаваше да вали като изведро. Току-що обявиха, че дъждовният фронт ще отмине след около час и полетите ще бъдат възобновени веднага. Което означаваше, че ще се добере до острова едва на мръкване. Всъщност нямаше голямо значение. Онова, което се криеше там цели 175 години, можеше да почака още няколко часа. GSM-ът в джоба му завибрира. Беше го включил в мига, в който се бе озовал обратно в терминала. Апарат с вградена сим-карта за еднократна употреба, закупен предишния ден в Ню Йорк. Само един човек знаеше номера. Разбрах, че времето е ужасно, каза Андреа Карбонел. Хич не го бива. Току-що бях на среща в Белия дом. Президентът знае всичко за теб. Нищо чудно, нали Малоун го беше засякал? За мой късмет пътувам под чуждо име, сниши глас той и потърси укритие зад една от бетонните колони. Но ЦРУ и Янс не знаят нищо, успокои го Карбонел. Малоун е изтрил файла с ключа от своята електронна поща, а датският му сървър не поддържа бекъп. Но на практика той не разполага с колелото. Успя ли да го залепиш? Защо да го правя, нали имам теб? А за какво се обаждаш? Помислих си, че ще е добре да знаеш в какво положение се намираш. Пътят до финиша все още е свободен пред теб въпреки разследването на Белия дом. Кой ли ще ти повярва, помисли си той. Нищо не става толкова лесно. Друго. Желая ти успех. Без да отговаря, Уайът прекъсна връзката. 58. Халифакс, Нова Скотия. Колата на Малоун навлезе в чертите на градчето Махоун Бей, основано през 1754 година. Според табелата вдясно от пътя. То се намираше на брега на залива със същото име и представляваше лабиринт от тесни улички с викториански сгради, над които доминираха камбанариите на три църкви.
Малкото пристанище, задръстено от яхти и плътноходки, бе обляно от слабите лъчи на следобедното слънце. Въздухът беше хладен и приятен. Преди да се приземят на няколко километра южно от града, бяха прелетели над широкия, изпъстрен с острови залив. Гледан от въздуха, Пол-Айланд се оказа голям къс скала, покрита с букови и смърчови горички. Брегът, на който стърчеше полуразрушената крепост, беше каменист, изпъстрен с варовикови шести. Малоун си отбеляза няколко места, позволяващи достъп от към морето. После видя птиците. Хиляди птици, които гнездяха в стените, по скалите и сред дърветата. Чайки, гларуси, сипки и скални лястовици бяха толкова много, че на места скриваха земята. Паркира на малък площад, изпълнен с кафенета, магазини и художествени галерии. Повечето от тях бяха отворени, въпреки че беше неделя. Вниманието му беше привлечено от пекарна и пазар за зеленчуци и плодове за нея. Реши да се запаси с храна, тъй като нямаше представа колко време щеше да остане на острова. Сградите се спускаха полегато към залива зад огромните скални късове, които защитаваха градчето от приливните вълни. Оказа се, че на пристанището могат да се наемат всякакви лодки, включително каяци, моторници и плътноходки. Разбира се, за неговите цели най-подходяща беше мощна и стабилна моторница. Разстоянието до Пол-Айланд по вода беше около 6 морски мили. Беше готов да се възползва и от всякаква информация от страна на местните. Затова реши, че преди да потегли, трябва да направи някои проучвания. Звезда, звезда, звезда. Дейвис бе предложил на Касиопея стаята за гости на втория етаж на Белия дом, известна като Синята спалня. Там най-сетне тя можа да вземе душ, а после и да си почине. Липсата на сън започваше да й се отразява. Междувременно персоналът се бе погрижил за дрехите й, които й бяха върнати изпрани и изгладени. Не бързаше да потегли за Фредериксбърг, тъй като Шърли Кейзър щеше да се прибере едва след 4 часа. Бяха я предупредили да не предприема нищо подозрително. Да остане на приема колкото желая и да се държи нормално. На вратата леко се почука. Тя прекоси стаята и отиде да отвори. На прага стоеше Дани Даниелс. Касиопея моментално застана на штрек. Трябва да поговоря с теб, тихо рече той. Президентът влезе и се настани на едното легло. Винаги съм харесвал тази стая, каза той. Преди години била използвана от Мери Линкълн, непосредствено след убийството на Ейб. Категорично отказала да спи в общата им спалня, която се намира в дъното на коридора. Рейгън е използвал за гимнастически салон, а няколко президенти преди него, за детска стая. Касиопея мълчеше и чакаше. Жена ми ме е предала, нали? Директно попита Даниелс. Що за въпрос, помисли си тя, след което попита. В какъв смисъл? Едуин ми разказа всичко за Шърли. Убеден е, че мотивите на Полин са били напълно невинни. Замълча за миг. Но аз продължавам да се питам. Тя не знаеше какво да отговори. Едуин ти е разказал за Мери, нали? Тя кимна. Аз го помолих. Може би защото никога не говоря за нея. Просто не мога, разбираш ли? Защо ми казвате всичко това? Защото няма на кого друг да го кажа. Може би на съпругата си. Страхувам се, че всичко между нас вече е казано, възрази президентът. Времето ни вече отмина. Обичате ли я? Вече не. Признанието прозвуча шокиращо. Така е много отдавна, добави Даниелс. Не става въпрос за злоба или омраза. Между нас просто няма нищо. Мекият му тон я изнервяше. Беше свикнала с силния, нетърпящ възражения глас. Тя знае ли? Няма начин да не го знае. Но защо го казвате на мен? Повтори Касиопея. Защото единственият човек, на когото бих могъл да се изповядам, се намира в сериозна опасност и се нуждае от твоята помощ. Стефани. Даниел скимна. Започнахме да си говорим миналата есен, когато се случи трагедията с бащата на Котън. Тя е изключителна жена, имала е труден живот. Касиопея познаваше покойния съпруг на Стефани. Преди няколко години беше там, в Лангедок, където се беше разиграла трагедията. Разказа ми за съпруга и детето си, продължи президентът. Мисля, че очакваше от мен да споделя за Мери, но аз не можех. Лицето му помръкна. Стефани изчезна заради мен. Непременно трябва да я открием.
Много ми се иска да изпратим стотина агенти на ФБР в онова пиратско свърталище Бат, защото имам предчувствието, че е там. Същевременно си давам сметка, че би било глупаво. Твоето предложение е далеч по-добро. Има ли? Има ли нещо между вас и Стефани? Надяваше се, че този въпрос няма да го обиди, но беше длъжна да го зададе. Особено предвид онова, което вече и беше известно. Абсолютно нищо. Съмнявам се, че тя изобщо се е замислила за нашите разговори. Просто ми харесваше като слушател. Не знам дали ти е известно, но тя много те уважава. Затова приех предложението на Едуин. Само вие двамата можете да свършите тази работа. В стаята се възцари тежко мълчание. От Стефани разбрах за връзката ти с Котън. Вярно ли е? Стори се много странно, че разговаря по този начин с президента на Съединените щати. Така изглежда. Той е добър човек. Именно. Според вас какво ще се случи в Нова Скотия? Побърза да попита тя. Котън и Уайът ще бъдат там. Все още не е известно дали ще се появят и представители на общността. Ако Карбонел е сключила съюз с тях, е много вероятно. Но Котън е добър и ще се справи. Даниелс се надигна от леглото. Искаш ли съвет от един стар глупак? Разбира се. Само че вие съвсем не сте глупак. Напротив, такъв съм, и то от най-големите. Но човек трябва да следва сърцето си. То рядко греши. В повечето случаи мисленето ни навлича проблеми. 59. Махоун Бей. Малоун си избра скутер с единичен извън бордов мотор и двойка допълнителни резервуари. Наближаваше 5 след обед. Беше закъснял заради лошото време във Вашингтон, но се надяваше то да е забавило Юайът. Според последните метеорологични сведения всички полети в района се осъществяваха с значително закъснение. Вече беше посетил фурната и зеленчуковия пазар. Флотката намери солидно електрическо фенерче с комплект резервни батерии. По всичко личеше, че ще прекара нощта на Пол Айланд. Слава богу, беше въоръжен, тъй като самолетът на Secret Service получи специално разрешение от канадските власти. Никой не го провери, никой не му зададе въпроси. Уайът не можеше да се радва на подобни привилегии, защото летеше с редовен полет, който подлежеше на митническа проверка. Преди да напусне града, той реши да хвърли едно око на книжарницата, която беше забелязал на площада. Още когато работеше за Стефани Нел и Министерството на правосъдието, си беше създал навика да се отбива на такива места, независимо в коя част на света се намира. Тази се помещаваше в дървена къщичка с ярко боядисани стени, по които бяха окачени различни копия на стари карти, въжета с моряшки възли и дори една от фигурките, която някога са поставяли на носовете на ветроходите. Отрупаните с книги лавици предлагаха различни истории за залива, градовете около тях и Олк Айланд. Дейвис беше подчертал възможността за някаква връзка между петте символа в посланието на Джаксън и таинствената каменна плоча, извадена от иманярите от 30 метра дълбочина. Той откри камъка в една от книгите и го показа на жената зад тезгяха, доста възрастна, с кестенява коса, сред която прозираха червени кичури. Къде се намира камъкът от тази рисунка? Попита той. Съвсем наблизо, в една от художествените галерии. Но той е само копие. А вие може би се интересувате от съкровищата на Олк Айланд? Не съвсем. По всичко личи, че единственото съкровище тук са парите, измъкнати от любопитни туристи. Не бъдете толкова циничен. Човек никога не знае. Може би в тези истории има зрънца истина. На това не можеше да възрази. Символите са уникални. Има ли обяснение откъде са дошли? Срещат се на още няколко острова в залива. Това вече беше новина. Срещат се често и тук. Издълбани в скалите, в кората на дърветата. Разбира се, никой не знае кога. Той схвана мисълта й. Кое бе първо, камъкът от Олк Айланд, който никой не бе виждал, или другите символи? Според Дейвис камъкът бил открит през 1805 година. Което означава, че символите по останалите места може да са се появили по-късно. Спомни си Рен Люшато в Франция и мистичната атмосфера около него, която се оказа изфабрикувана от някакъв съдържател на хотел, за да му върви бизнесът. Срещат ли се тези символи и на Пол Айланд? Да, кимна жената. Най-вече около крепостта. На идване прилетях над нея. Направи ми впечатление, че там има много птици. О, много са. И никак не обичат гости.
Натам ли сте тръгнали? Не знам, отвърна Малоун и затвори книгата. Мисля просто да пообиколя залива. Достъпът до пола е ограничен. Национален резерват. Ще ви трябва разрешение. Ако изобщо тръгна натам, имате ли книги за него? 2-3, отвърна жената и посочи насрещните лавици. С илюстрации на крепостта. В очите й се появи подозрение. Вие май сте от онези, които обичат да наблюдават птиците. Тук идват много такива. За тях островът е истински Дисниленд. Такъв съм, усмихна се той. Ще имам ли неприятности? Много, кимна жената. Бреговете му са обект на постоянно наблюдение от бреговата охрана. А знаете ли къде мога да открия тези символи? Най-вероятно ще свършите в ареста. Готов съм да рискувам, отвърна Малони и подаде 300 доларови банкноти. Бих искал да отговорите на въпроса ми. Тя прибра парите и му подаде картичката си. Ще ви разкажа за символите. Познавам един добър адвокат. Ще ви потрябва, когато ви тикнат в ареста. Звезда, звезда, звезда. Уайът скри лодката си на северния бряг и пое през гората. Най-сетне успя да се добере до Халифакс, откъдето на Еколай се придвижи на юг до Честър, старинно градче в северния край на Махон Бей с две естествени пристанища, претъпкани с яхти и платноходки. По стръмните склонове над залива се виждаха добре поддържани дървени къщи, боядисани в ярки цветове, а уличките сякаш бяха изскочили направо от 18 век. Той пристигна малко след 6 следобед и повечето магазини бяха затворени. Слезе на пристанището и започна да оглежда закотвените моторници. Хареса си един 4-метров скутер с мощен извънбордов мотор, а после прибягна до старите си умения на автокрадец, за да го запали без ключ. Прекоси спокойните води на залива за броени минути. До този момент не знаеше нищо за островчето, освен че е любимото място на всякакви птици. Надяваше се бързо да открие онова, за което бе дошъл. Вярно, че то беше останало скрито дълго време, но той пък беше първият, който разполагаше с точната информация. Дъбовата гора свърши и пред очите му се появи широка зелена поляна. В далечния и край се издигаше самотната изоставена громада на Форт Доминиън, охранявана от птиците. Между високите стени се виждаха останките на някогашния главен портал. Намести раницата на гърба си. Дали щеше да се натъкне и на други посетители? Звезда, звезда, звезда. Хейл обикаляше с електромобил алеите на имението и се наслаждаваше на прекрасната есенна вечер. Беше решил да лови риба от Кея, за да се поотпусне. Не можеше да направи нищо преди обаждането на Нокс, а по това време на денонощието рибата обикновено кълвеше. Беше с високи ботуши, широки панталони, кожено яке и шапка. Липсваше му стръв, но на пристана положително щеше да намери нещо. Мобилният му телефон иззвъня. Той спря електромобила и погледна дисплея. Шърли Кейзър. Нямаше как да не вдигне. Мислех да ти звънна по-късно, каза той. Нали щеше да ходиш на някакво благотворително събрание? Отказах се. Зле ли се чувстваш? Не, дори точно обратното. Чувствам се прекрасно. Намирам се в Северна Каролина и съм спряла пред портала на имението ти. Дали ще е удобно да ми отвориш? 60. Нова Скотия. Нокс беше доволен. Успя да пристигне на Пол Айланд преди Уайът и вече беше заел стратегическа позиция на полуразрушените стени на Форт Доминиън. Той и двамата му помощници откраднаха лодката от частния пристан пред една необитавана къща в северната част на залива, старателно избягвайки градчето Честър, където имаше опасност да се сблъскат с Уайът. В лодката намериха и електрически фенерчета, които допълниха въоръжението им. Беше скрил трите пистолета на борда на фирмения самолет, а канадските митничари почти не му зададоха въпроси. Островът се оказа абсолютно безлюден, ако не се брояха хилядите смърдящи птици. Настъпващата нощ обещаваше да им предложи още по-голямо уединение. Общо взето, нещата се подреждаха добре въпреки белите петна в информацията, която Карбонел беше предоставила на Хейл. Само 5 символа. Това беше всичко. Плюс надеждата, че нещата ще се изяснят на място. Дано. Вече беше крайно време да се отърве от кошмарите. Искрено се надяваше да прекара следващия уикенд на плажа в компанията на съпругата си. Една кратка почивка щеше да му се отрази добре. Предвидливо си беше взел и бинокъл. Вдигна го пред очите си и започна да оглежда поляната, опираща в гората.
Разстоянието между дърветата и главния вход не надхвърля 600 метра. Появата им преди малко беше предизвикала шумното недоволство на постоянните обитатели, но птиците постепенно се успокоиха. Улови някакво движение в сгъстяващия се здрач. В окулярите си появи фигурата на мъж, която излизаше от гората. Нагласи фокуса върху лицето му. Джонатан Уайът. Нокс вдигна ръка, за да привлече вниманието на единия от помощниците си, заел позиция на отсрещната полусрутена стена. Мишената беше тук. Звезда, звезда, звезда. Хейл покани гостенката в дома си. Тя беше идвала тук и преди, и то два пъти. А той имаше грижата в имението да не се случва нищо необичайно. Разбира се, гостите нямаха достъп до определени части от него, най-вече до сградата с килиите, която на външен вид изглеждаше като обикновен обор. Дискретно им се даваше да разберат, че самотните разходки са нежелателни. Все още недоумяваше от внезапната поява на Шърли Кейзър. На какво дължа тази приятна изненада? Любезно попита той. Не беше сигурен дали Шърли е на 60 или дори на 65, но изгледаше превъзходно. Никой не би и дал повече от 45. Беше изпитал истинско удоволствие да я съблазни, а и тя също. Макар и родена с користна цел, връзката им беше изключително приятна. Тя демонстрираше истинска страст и беше изненадващо освободена за жените от нейното поколение. Освен това беше неизчерпаем източник на информация за първото семейство и изпитваше нескрито удоволствие от неговия интерес към живота й. Това е ключът към сърцето на жената, обичаше да казва баща му. Накарай ги да повярват, че си загрижен за тях. Липсваше ми, промълви тя. Доколкото си спомням, планирахме да се срещнем след няколко дни, кротко рече той. Не можех да чакам повече, затова взех самолета и ето ме тук. Той се усмихна. Беше дошла тъкмо на време. Нощта беше тиха. Вече беше проверил какво правят останалите трима капитани. След вълненията през отминалия ден всички се бяха прибрали по домовете си. Бях тръгнал на риба, добави той. Но виждам, че едва ли ще имаш желание да ме придружиш. Едва ли, поклати глава тя и посочи малката чанта в краката си. Нося си специално облекло. Той знаеше за какво става въпрос. Мисля, че то ще ти е по-интересно от риболова. Звезда, звезда, звезда. Форт Доминион би изглеждал по-добре в Шотландия или Ирландия, помисли си Уайът, отглеждайки широките каменни основи на стените и почти непокътнатите останки от бойници в горната част. Ерозиралата почва и дълбоките ровове го правеха недостъпен от север, запад и изток, а океанът го пазеше от юг. Сивият камък розовееше под лъчите на залязващото слънце, но руините разрушаваха илюзията за непристъпност. От прочетеното знаеше, че тук са се разигравали важни събития, а крепостта е била построена с единствената цел да запази Махоун Бей във владичеството на крал Джордж. Сега обаче от нея бяха останали само развалини. По назъбените стени бяха накацали чайки, стотици други се виеха във вечерното небе. Във въздуха се носеше чуроликането, граченето и писукането на още няколко вида пернати, едновременно приглушено, могъщо и хипнотично. Хиляди птици цапаха развалините и им придаваха странен, но жив и дори хармоничен вид. Уайът прекоси затревената площ и се насочи към главния портал. Навсякъде около него лежаха телата на мъртви птици. Тук едва ли живееха други лешояди освен бактериите. Вонята ставаше все по-осезаема. Въздухът беше наситен с замайващата миризма на живот, смърт и екскременти. Той се насочи към портала. Дървено мостче беше прехвърлено над дълбок сухров. Беше сковано от нови дъски, прикрепени с големи подцинковани болтове. Обитателите на крепостта го посрещнаха с шумно недоволство. Слънчевата светлина рязко намаля. Уайът се озова в почти тъмен вътрешен двор. През дупките проникваше слаба светлина. Каменните стени наоколо бяха с височината на триетажна сграда. До тях бяха залепени различни постройки с избити прозорци, почти скрити под диви лози. Почувства се защитен въпреки неприятното усещане, че е попаднал в капан. За да се отърве от него, трябваше да огледа крепостта. Звезда, звезда, звезда. Скутерът на Малоун стигна до южния бряг на Пол. Вечерният въздух излъчваше аромат на сол и дърва, примесен с още нещо, остро, стипчиво и неприятно. Небето стана уловно сиво, гората хвърляше виолетова сянка над пясъчното заливче. Поклоните на дърветата тъмнееха силуетите на чайки.
черупки от миди и морските рележи заскърцаха под гумените подметки на обувките му. Температурата спадна. Слава богу, че беше облякал под платено яке. Заливчето беше оградено с гъста дъбова гора с високо избояли храсти и папрати. Алените лъчи на залязващото слънце обагряха водата. Лодки не се виждаха. Съдържателката на книжарницата му беше обяснила къде в крепостта може да открие символите. Но какво представляваха те? Украса или обикновени драсканици? Стари ли бяха, или нови? През лятото островът бил отворен за туристи и към него се отправяли по 50 души на ден. Което според възрастната жена означавало, че въпросните символи може да са дошли от всякъде. Но той вече беше наясно, че Андрю Джаксън е знаел за тях още през 1835 година. Възможно ли бе самият президент да ги е оставил тук? Касиопея паркира мотоциклета пред един от мотелите на веригата към Фъртин в покрайнините на Фредериксбърг. По време на пътуването бе обмислила предстоящия телефонен разговор. Трябваше да го проведе умно и сдържано, да предложи на Куентин Хейл точно толкова, колкото да събуди любопитството му. От Секрет Сървиз вече бяха наели стая в мотела, който се намираше на около 3 км от жилището на Кейзър. Оттам дистанционно можеше да следят телевизионната камера, монтирана в една от спалните на втория етаж с прозорец към гаража. Касиопея почука и влезе. Дежурните агенти бяха мъж и жена. Кейзър излезе преди близо 3 часа, докладва жената. Носеше малко куфърче и мека чанта за дрехи. Знаеха, че тя трябва да присъства на някакво благотворително събрание в Ричмънд. Оставиха я да отпътува спокойно, без да я следят, за да не алармират Хейл. Инсталирането на камерата беше достатъчно рисковано, но видеонаблюдението беше задължително. Малкият монитор показваше гаража на Кейзър и редицата храсти край външната стена, хванати под наклонен ъгъл отгоре. Слънцето бавно залязваше. Агентът превключи камерата на нощно виждане и картината стана зеленикава. Според плана Касиопея трябваше да се отбие при Кейзър веднага след завръщането й. Посещението трябваше да изглежда невинно, като на стара приятелка. Разговорът с Дани Даниелс продължаваше да я безпокои. Беше ясно, че бракът им отдавна е приключил, но повече я тревожеше странният начин, по който президентът говореше за Стефани. Какви бяха отношенията помежду им? Не беше трудно да се отгатне, че той намира утеха при нея. Животът на Стефани също беше белязан от трагедия, самоубийството на мъжа й, изчезването на единствения им син, пробуждане на спомените за ужасното минало. Но и президентите бяха хора. С всичките им потребности, желания и страхове. Емоционален товар, който обаче бяха принудени да прикриват. За съжаление емоционалният товар на Дани и Полин Даниелс беше станал чуждо достояние. Благодарение на лекомислени коментари и сбъркано доверие. Вижте това, обади се жената агент и посочи екрана. Мислите на Касиопея бързо се върнаха в настоящето. Двама мъже стояха пред гаража на Шърли Кейзър и внимателно оглеждаха улицата. В следващия миг фигурите им се плъзнаха в пролуката между храстите и стената и изчезнаха от обсега на камерата. Имаме си гости, обади се мъжът. Ще повикам подкрепление. Не, поклати шава Касиопея. Това е в разрез с правилата, вдигна глава той. Цялата операция е такава, отсече тя и насочи показалец в гърдите на жената. Как се казваш? Джесика. Добре, Джесика. Ние с теб поемаме нещата в свои ръце. 61. Лаят погали почернелите камъни. Представи си въоръжените до зъби мъже, струпали се на крепостните стени, видя готовите за стрелба оръдия. В ушите му прозвуча тревожният звън на камбаните, непцето му усети острия вкус на риба. Животът в този отдалечен гарнизон преди 230 години със сигурност е бил труден и опасен. Представи си как 74 души бяха намерили смъртта си. Видя каменната стълба вдясно от себе си и прецени, че няма да зле да огледа околността от високо. Пое по стръмните стъпала и не след дълго се озова в нещо, което някога трябва да е било просторна зала. Средици широки прозорци от двете и страни, отдавна останали без стъкла и рамки. Таванът също липсваше. Локвите за стояла вода по пода напояваха гъстите туфи кафеникава трева. Навсякъде се стрелкаха птици, въздухът тежеше от вонята на изпражненията им. Погледът му беше привлечен от огромното огнище, в което спокойно можеха да се поберат дози на едри мъже. Тръгна напред, внимателно подбирайки пътя си.
Част от градите на пода изглеждаха здрави, но повечето бяха потъмнели от времето и очевидно прогнили. Тесен полутъмен коридор водеше към друга зала. Той предпазливо се насочи натам. Пред очите му се появи още едно стълбище, водещо нагоре. Вероятно към терасата, която представляваше по-скоро бойница с назъбени парапети. Вниманието му беше привлечено от нещо, което се виждаше край купчина тревясали отломки. Тъмни петна върху каменния пот. Стъпки. Към второто стълбище. Все още мокри, очевидно оставени наскоро. Над него имаше някой. Залепен за стената на бойницата, Нокс чакаше появата на Уайът. Имаше достатъчно места за укриване, въпреки че таванът и част от стените липсваха. Забеляза противника си още в мига, в който се появи пред портала. Надяваше се да получи някаква информация за липсващите страници, преди да го убие. Носеше в себе си пълния текст на посланието на Джаксън, включително петте загадъчни символа. Уайът би могъл да му спести изтощителното нощно издирване, като го отведе при тях. Но противникът му се луташе, сякаш се беше изгубил. Може би и той не знаеше къде е скривалището на Андрю Джаксън. Ако наистина бе така, щеше да се наложи да го ликвидира. Уайът отдавна беше усвоил едно просто правило. Когато противникът очаква нещо да се случи, най-добре е да не го разочароваш. Това беше причината да проникне в института Гарвар открито, през главния вход. Забеляза нещо като амбразура, от която се виждаше морето. Беше на крачка от най-долното стъпало, изцапано скални стъпки. Промъкна се към дупката, промуши главата си през нея и погледна нагоре. Разстоянието до бойницата беше около 3 метра. Назъбените и почернели от времето каменни блокове предлагаха достатъчно места за хващане. Погледна надолу. Вълните яростно се разбиваха в скалистия бряг на 30 метра под него. От дупките в стените изскачаха птици и увисваха във въздуха, носени от лекия бриз. Танцът им се придружаваше от задавеното грачене на чайките. Дръпна се обратно и вдигна един камък с размерите на топка за софтбол. Бойниците над главата му също бяха населени от птици. Видя ги още на идване. Пропълзя няколко стъпала нагоре и вдигна глава към потъмняващото небе. Камъкът описа широка дъга във въздуха. Без да го чака да падне, Уайът бързо се изтегли обратно. Нокс беше заел позиция диагонално срещу противника си, на северната стена на крепостта. Единият от хората му чакаше до южната, на едно ниво с Уайът, а другият се намираше западно от него. Потискащата тишина се нарушаваше единствено от грохота на прибоя и свиренето на вятъра, които поглъщаха всички шумове. Изведнъж от южната стена се вдигна яд от птици, които се стрелнаха към небето с плющящи на вятъра криле. Какво ги беше подплашило? Погледът му се закова в бойниците. Уайът се вкопчи в издадените ръбове и запълзя нагоре. Камъкът, с който подплаши птиците, създаде достатъчно суматоха за отвличане на вниманието. Под него беше само океанът. Нощта бързо влизаше в правата си. Краката му намериха опора в някаква дълбока пукнатина. Едната му ръка се вкопчи в парапета, последвана от другата. Главата му предпазливо надникна на дръба. Мъжът стоеше на по-малко от 3 метра, с гръб към него. Беше заел позиция близо до стълбището, което самият той реши да не използва. В ръката си държеше пистолет. Точно според очакванията. Бяха му заложили капан. Звезда, звезда, звезда. Касиопея и новата й партньорка Джесика се приближаваха към къщата на Шърли Кейзър. Колата на Секрет Сървис остана нагоре по улицата. Оградата от ковано желязо беше ниска и лесно можеше да се прескочи. Правила ли си някога подобно нещо? Попита шепнешком тя. Само в академията. Запази спокойствие и мисли. И не върши глупости. Слушам, госпожо. Други мъдри съвети? Пази се да не те гръмнат. Този път ироничен коментар не последва. Джесика забави ход и притисна миниатюрната слушалка до ухото си. Поддържаха постоянен радиоконтакт с агента, който беше останал в хотела. Двамата все още са тук, докладва тя. Защото са спокойни, че няма кой да им попречи, помисли си Касиопея. По всяка вероятност Хейл е информиран, че Кейзър не си е у дома, но тя продължаваше да се пита защо бе решил да си прибере подслушвателното устройство. Дали не подозираше нещо? Едва ли. Ако беше така, изобщо нямаше да припари до къщата на Кейзър. Нищо не го свързваше с устройството. По-вероятно беше решил да прикрие следите си. А това означаваше,
че подготвя нещо. Направи знак на Джесика да заобиколи зад гаража. Самата тя възнамеряваше да мине отпред и да спипа на трапниците. Изненадата беше на тяхна страна. Поне се надяваше да е така. Звезда, звезда, звезда. Нокс гледаше към южната стена, където дебнеше един от хората му. Птиците постепенно се успокоиха. Част от тях се върнаха обратно в гнездата си, а други продължаваха да кръжат в потъмняващото небе. Внезапно на стената от към океана се появи фигурата на мъж, която ловко балансираше по тесния перваз. Нямаше никакви съмнения относно самоличността му. Уайът се стрелна към него. Схватката обещаваше да бъде кратка и абсолютно безшумна сред воя на вятъра. В ръката му се появи пистолет. Един изстрел щеше да бъде достатъчен. Не по-силен от ръкопляскане, но достатъчен да изпрати някой от тях в небитието. Нокс вдигна пистолета, прицели се и натисна спусъка. 62. Малон зърна птичето Ято, което панически излетя от върха на крепостта. Възползвайки се от мрака, той беше успял да се добере до главния вход и тък му се питаше дали вътре има и други гости. Чу проглушено изпукване, после още едно. Доказателство, че не е сам. Трябваше да влезе, но това не означаваше, че лекомислено ще прекоси почти 30 метра открито пространство. Единственото укритие предлагаше купчина отломки на 3-4 метра от него. Добра се с няколко скока до нея и приклекна от защитената й страна. Два куршума звъннаха в камъните зад гърба му. Изстреляни от към амбразурите. Свил глава в раменете си, той предпазливо надникна. Високо горе, вляво от арката на входа, забеляза някакво движение. Изчакването нямаше да му донесе нищо, а само щеше да даде време на нападателя да се подготви. Вдигна пистолета, прицели се в мястото, където допреди миг мърдаше нещо, и стреля два пъти. После без нито миг колебание хукна към портала. Този път не го последваха куршуми. Вляво се виждаше основата на каменно стълбище, а право пред него се разкри проход към вътрешността на крепостта. Но за да стигне до него, трябваше да преодолее няколко метра открито пространство, което свършваше пред полуразрушена кула. Той вдигна глава. Пътеката между назъбените стени се виждаше съвсем ясно. Обзе го лошо предчувствие. Сигналът беше недвусмислен, до тук добре, но трудностите тепърва предстоят. Уайът се стрелна напред и падна по очи миг преди изстрелите на мъжа, заел позиция от среща. Преди да го убие, успя да зърне лицето на втория нападател. И веднага го позна. Клифърд Нокс. Което означаваше, че Карбонел отново го беше предала, този път на общността. Наложи си да запази спокойствие. По този въпрос щеше да мисли по-късно. Камъните на сантиметри от главата му се разлетяха на ситни късчета. Куршумите го търсеха в мрака. Но назъбеният парапет предлагаше надежда защита, а и той вече беше въоръжен с пистолета на убития. Нокс продължаваше да стреля. Звезда, звезда, звезда. Касиопея прекоси павираната алея. Ако успееха да се приближат незабелязано, със сигурност щяха да изненадат двамата нарушители. Твърдите и неоспорими доказателства най-после щяха да наклонят везните, а Хейл със сигурност щеше да изпадне в паника. Може би достатъчно, за да гарантира сигурността на Стефани. Вярно е, че до този момент липсваха улики за участието на общността в покушението срещу президента и отвличането на Стефани, но сега имаха шанс да ги обвинят в проникване с взлом и нарушаването на още куп закони, свързани с подслушването. И тогава никакви разрешителни, валидни или не, нямаше да ги спасят. Защото Шърли Кейзър не беше враг на Съединените щати. Нещо метално изтрака на плочите. Раздвижването от другата страна на гаража беше доказателство, че нарушителите също го бяха отбелязали. «Не мърдай!» Изкрещя Джесика. После изтрещя изстрел. Звезда, звезда, звезда. Малон разгледа кулата. Извитото външно стълбище стигаше едва до средата й. Останалата част беше отдавна изгнила. Дървените площадки ги нямаше, също като градите на покрива. На тяхното място светеха ярки звезди. Изгряващата луна обливаше руините с призрачна светлина. На стената горе помръдна сянка. Скелетът на кулата стърчеше на десетина метра по-нататък. Покритите с мъх каменни стени бяха силно ерозирали от вятъра и дъжда. Но все пак предлагаха надеждна закрила срещу куршумите. Достатъчно беше да се държи далеч от вратата. Пътят за отстъпление беше само един, назад, откъдето беше дошъл. Но мъжът отгоре го държеше на мушката си.
Отпред стърчеше оголената кола, която със сигурност щеше да му създаде проблеми. Сведе поглед надолу. Едва сега забеляза, че е стъпил на дървено мостче, широко около метър и дълго два. Малон се наведе и погали дъските с длан. Бяха твърди като камък. Пъхна пръстите си между тях и пръста отдолу, после рязко дръпна. Дъската, която се отлепи, беше доста тежка. Надяваше се, че онзи горе не използва муниции и едър калибър. Пъхна пистолета в джоба на якето си. Вдигна дъската над главата си и я изви под ъгъл спрямо стената на кулата. Надяваше се, че това ще му осигури достатъчна защита срещу рикоширащите куршуми. Стисна зъби, пое си дълбоко въздух и хукна напред, балансирайки с дъската над главата си. Трябваше да преодолее не повече от десетина метра. Екнаха изстрели. Ловото звучно се забиваше в импровизирания му щит. Стигна до входа и се закова на място. Дъската беше твърде широка, за да мине през вратата. Куршумите продължаваха да се забиват в нея с смразяваща кръвта последователност. Всеки момент някой от тях щеше да открие слабо място и тогава положението му ставаше критично. Нямаше избор. Разтвори длани и дървото бавно започна да се накланя. Той го отметна с рязко движение и се хвърли към вратата. Дъската изтропа на камъните. Пистолетът отново се появи в ръката му. Звезда, звезда, звезда. Касиопея се втурна напред, придържайки се близо до стената на гаража. Пред нея изскочи фигурата на мъж, който отстъпваше с гръб към нея. Тя искаше да разбере дали Джесика е добре, но условията изискваха най-напред да неутрализира непосредствената опасност. Изчака малко, после протегна крак и спъна мъжа. Тялото му се стълполи на тревата. Тя насочи пистолета си в гърдите му и прошепна. Тихо, не мърдай! Няма да стане, отговориха очите му. Касиопея рязко замахна. Ръкохватката на пистолета потъна в слепоочието на мъжа, тялото му застина. Тя се изправи и продължи напред към ъгъла на гаража. Джесика беше там. С широко разтворени крака, стиснала с две ръце насоченото надолу оръжие. Вторият мъж се гърчеше на тревата с рана в бедрото. Нямах друг избор, заяви агентката, докато прибираше пистолета си. Без да искам, стъпих на някаква лопата и привлякох вниманието им. Предупредих го да спре, но той продължи да настъпва. Може би не вярваше, че ще го гръмна. Другият е в същото състояние. Повикай линейка. 63. Нокс изстреля още няколко куршума, опитвайки се да изтласка лаят от укритието му край насрещната стена. Къде си? Обади се в микрофон чето на ревера си той. Въпросът беше отправен към втория му помощник. Появи се още един, отговори гласът в слушалката. Въоръжен е, но аз съм го заковал долу. Двама души. Беше очаквал само лаят. Никой не спомена, че той ще има подкрепа. Ликвидирай го. Заповяда той. Малон пое по каменната стълба вдясно. Очевидно в крепостта имаше други хора, които се стреляха някъде горе. Вече беше нощ и мракът се превърна в негов съюзник. Не беше забравил да вземе фенерчето, което издуваше задния му джоб, но за момента нямаше как да го използва. Стигна горе и внимателно се огледа. Остана на стълбището. Понякога вършеше глупости и се излагаше на риск, но тази вечер нямаше такива намерения. Бавно се огледа наоколо. Напълно липсваше частта на стълбището, която някога бе стигала до външната стена на форта. Въпреки тъмнината той успя да зърне арките, които крепяха на зъбените парапети. Ако действаше предпазливо, може би щеше да се промъкне до тях. Пъхна пистолета в колана си и потегли нагоре. Прибоят яростно атакуваше скалите на 15-тина метра под него. Соленият въздух тежеше от миризмата на птиците. Някъде отдолу долитаха крясъците им, примесени с плясък на крила. Стъпи на първата арка и внимателно тръгна напред, разперил ръце за равновесие. Пръстите и дланите му леко докосваха влажните и грапави носещи колони. Прехвърли се на втората арка, а после и на третата. Оставаше още една, за да се отдалечи на безопасно разстояние от входа на стълбището и да изненада нападателя си. Той вдигна ръце и се вкопчи в ръба на каменния парапет. Стегна мускули и предпазливо се набра нагоре. Почти веднага забеляза тъмната фигура на 6-7 метра от себе си. Мъжът беше с гръб и наблюдаваше стълбището. Нямаше как да се покатери на стената, без да привлече вниманието му. Пусна се и отново стъпи на арката. Измъкна пистолета и огледа стената над себе си. Част от камъните стърчаха навън, предлагайки достатъчна опора.
Отново се набра нагоре, този път с една ръка. Десният му крак бързо намери някаква издутина, достатъчна, за да прехвърли тежестта си върху нея. И да се покаже на дръба на стената, да се прицели и да натисне спусъка. Уайът чу още един изстрел. Този път от противоположния край на форта, встрани от Нокс. Което означаваше ново присъствие, очевидно нежелано от помощниците на боцмана. Реши да се възползва от ситуацията и запълзя по корем към мъжа, когато беше прострелил. Бързият обиск му осигури два резервни пълнителя. Точно онова, от което се нуждаеше. Поредният куршум свирна над главата му и отчупи парченце камък на метър от него. Птиците бяха отлетели още при първите изстрели, но вонята им оставаше. Камъните бяха хлъзгави от екскрементите им. Откри пролука, която водеше надолу. Стъпала нямаше. Само една дупка в каменния вал. Увисна на ръце и скочи в нея, озовавайки се на долното ниво. За момента беше в безопасност. С бързи движения свали раницата от гърба си. Малоун се набра нагоре. Подметката му се плъзна по хлъзгавите камъни, но после намери опора. Мъжът на площадката светкавично се завъртя с насочен пистолет. Но той го изпревари с изстрел в гърдите, после се прехвърли на пътеката и пропълзя напред с готово за стрелба оръжие. Претърколи тялото. Лицето на мъжа не му беше познато. Потърси пулс, но такъв нямаше. Прибра пистолета, после претърси джобовете. Два резервни пълнителя и портфейл. Прибра и тях, а после се пресегна за раницата си. Намираше се на най-високата точка на западната стена. Последва интензивна стрелба от човек, който беше заел позиция на южната. Нокс не очакваше нападението. Уайът се появи на друга стена, отстояща на 15 метра от него. Стрелбата му беше много точна и куршумите зазвънтяха в опасна близост наоколо. Прекалено точна предвид пълния мрак. Уайът се беше подготвил добре. Карбонел му бе предоставила очила за нощно виждане, с чиято помощ бързо откри Клифърд Нокс, сгушен зад купчина отломки. За съжаление укритието му беше достатъчно надеждно и нямаше как да го ликвидира с един изстрел. После долови движение върху друга стена, последвано от единичен изстрел. Почти веднага засече фигурата на въоръжен мъж, който се беше навел над неподвижно проснато тяло и ловко го претърсваше. Една до болка позната фигура. Котън Малоун. Как бе възможно? Уайът тръсна глава и се съсредоточи върху своя проблем. Нокс. Подвикна той. Знам, че си тук, благодарение на Андреа Карбонел. Само тя е в състояние да ти даде координатите. Заповядала ти е да ме ликвидираш, нали? Нокс чу въпроса и веднага осъзна, че е изпаднал в незавидно положение. Беше загубил един от помощниците си, а другият не отговаряше на радиостанцията. Продължаващата стрелба в крепостта сигнализираше за сериозни проблеми. Очакванията за лесна задача се изпаряваха. Не беше рискувал всичко, за да намери смъртта си на това забравено от Бога място. Нито заради Куентин Хейл, нито заради някой от останалите капитани. Котън Малоун също е тук, извика от мрака Уайът. Доколкото знам, той не фигурира сред твоите приятели. Малоун чу думите на Уайът съвсем ясно. Типични за него. Надути и високопарни. Нямаше никакво намерение да се включва в разговора. Поне за сега. Предполагам, че Малоун няма да рискува да се покаже, усмихна се Уайът. Хей, Нокс, искам да си наясно, че нямам нищо против теб. Аз обаче имам. Заради онзи глупав опит за покушение. Всъщност трябва да ми благодариш, че го провалих. Въпреки, че Карбонел ни устрои капани на двамата. Но аз ще ти дам възможност да се оттеглиш. Искам да занесеш посланието ми на Куентин Хейл. Кажи му, че ще прибера онова, което му трябва и може да го получи от мен. На определена цена, разбира се, но напълно поносима за него. Предай му, че ще го потърся. Млъкна и зачака отговор. Тя каза, че няма да й предадеш липсващите страници, извика Нокс. Това изцяло зависеше от желанието й да спази дадената дума, но тя не го прояви. Предпочете да се свърже с теб, надявайки се да ме ликвидираш. В момента сме двама на един, Нокс. Котън Малоун също иска тези страници. Те стават безполезни за теб, ако попаднат в ръцете му. Нали знаеш, той работи само за Бог и Родина. А ти ще ги откриеш, така ли? С Малоун имам неуредени сметки. Оправя ли ги, ще взема онова, което ви трябва. А ако остана? В такъв случай ще умреш. Това ти го гарантирам. Един от нас ще те убие.
Нокс прецени шансовете си. Беше сам срещу двама. Единият демонстрира добронамереност, но за другия не знаеше нищо. Кой бе този Котън Малоун? Освен това трябваше да помисли и за екипажа си. Бяха претърпели загуби. Нещо, което не се случваше често. От години не бяха губили когото и да било. Той се появи тук, защото нямаше друг избор. Хейл беше доволен, останалите капитани – също. Карбонел беше предоставила нужната информация с очакването да изпратят именно него. Но стига толкова. Край. Рискуваше живота си на празно. Добре, тръгвам си, извика той. За елклекнало положение, Малоун се взираше в мрака. Най-близкият източник на светлина се намираше на няколко километра от тук, на някакъв остров в залива. Далеч долу вълните продължаваха яростната си атака срещу скалите. Лаят дебнеше някъде наоколо. Нямаше никакъв шанс да се добере до третия участник в импровизираното състезание. Някой си Нокс. Лаят щеше да бъде готов да го посрещне. Нямаше друг избор, освен да изчака и да види как ще се развият събитията. Хей, Малоун. Долетя гласът на Лаят. Очевидно разполагаш с информацията, с която разполагам аз. Един от двама ни ще спечели. Нека да видим кой ще бъде той. 64. Бат, Северна Каролина. Палубата се тресеше от ураганния вятър, толкова силен, че оръдията се плъзгаха по мокрите дъски. Той стискаше руля с всички сили, поддържайки курс на северо-исток. Целта му беше да избегне пясъчната ивица, вдадена дълбоко в морето. Тесният пролив между нея и скалите изискваше майсторско боравене с горните платна, издути от вятъра. Изведнъж се появи друг кораб. Държеше паралелен курс с неговия, наклонените мачти бяха в опасна близост с платната му. Цял ден бягаха от него. Той беше повярвал, че бурята ще им помогне да се измъкнат. Удари камбаната за тревога. Моряците бързо се появиха на палубата. Настана суматоха. Всички бяха въоръжени, готови да посрещнат врага. Без да чакат заповед, артилеристите заредиха оръдията и откриха огън, засипвайки с гюлета страничния борт на натрапника. Стиснал руля с две ръце, той изпита гордост от отличните качества на кораба, собственост на фамилията Хейл от Северна Каролина. Беше убеден, че докато е капитан, никой не може да го потопи или плени. Нов порив на вятъра постави управлението на изпитание. Наложи му се да използва цялата си сила, за да удържи руля. Вражеският кораб се залепи за борда и екипажът му се подготви за абордаж. Пирати като него, от фамилията Болтън. Също от Северна Каролина. Бяха го атакували в открито море, разчитайки да го изненадат в постоянно усилващата се буря. Или поне се надяваха да го изненадат. Изключително дръзко нападение, което беше в разрез с всички установени правила. Но какво друго можеше да се очаква от фамилията Болтън, която беше известна с тъпата си безразсъдност? Куентин. Женски глас, едва доловим сред воя на вятъра. На палубата прииждаха пирати, въоръжени с саби. Един от тях направи огромен скок и се приземи на метър-два от него. Жена. Невероятно красива, русокоса, с бледа кожа и блеснали от възбуда очи. Тя се нахвърли срещу него и изтръгна руля от ръцете му. Корабът се люшна и се отклони от курса. Куентин, Куентин. Хейл отвори очи. Беше в спалнята си. Навън бушуваше буря. Дъждовните капки барабаняха по стъклата, дърветата зад тях се огъваха под силния вятър. Съзнанието му бавно се проясни. Беше се оттеглил тук в компанията на Шърли Кейзър, която обеща да му демонстрира специалното бельо. И то се оказа наистина специално. Бледолилава дантела обвиваше дребната и стройна фигура. Тя се присъедини към него в леглото и започна да го съблича. След почти цял час ласки той задряма, изключително доволен от неочакваната й визита. Точно това му трябваше след разговора с тримата капитани. Куентин. Той примигна да прогони съня и спря поглед на дървения таван на спалнята, изработен от корпуса на стара шхуна, порила водите на Памлико още през 18 век. Тялото му бе удобно отпуснато върху широкия твърд матрак. Четири пилона поддържаха високо поставеното легло, до което се стигаше с помощта на дървено стъпало. Преди година, бързайки да скочи от него, си беше навехнал глезена. Куентин. Гласът на Шърли. Разбира се. Тя беше тук, в леглото до него. Може би беше готова за още. Много добре, той също беше готов. Обърна се към нея.
Тя го гледаше строго, без следа от усмивка или чувствено желание. Очите й бяха потъмнели от гняв. После видя пистолета. Дулото почти опираше в лицето му. Звезда, звезда, звезда. Касиопея изчака оттеглянето на линейката с ранения крадец. Другият остана на место произшествието, притиснал торбичка лед към цицина с големината на кокоше яйце. И двамата нямаха документи за самоличност и мълчаха като риби. Всяка минута забавяне увеличава заплахата за живота на Стефани, каза Даниелс, застанал на прага на синята стая. Знам как се чувствате, господин президент. Понякога безпокойството за близък човек може да бъде владяващо. Той веднага разбра за какво говори тя. Ти и Котън. Тя кимна. Има и хубави, и лоши моменти. Както е сега. Добре ли е той? Нуждае ли се от помощ? Допреди няколко месеца нямах подобни проблеми. Аз съм сам от много време, промълви Даниелс. Тъжният тон, с който бяха изречени тези думи, ясно показваше, че той съжалява за всеки пропуснат миг. Ние с Полин трябва да си изясним нещата. Това не бива да продължава повече. Внимавайте. Не вземайте прибързани решения, защото залогът е голям. В погледа му пролича съгласие. Служил съм на страната си в продължение на 40 години. Политиката беше моят живот. Никога не съм се компрометирал, никога не съм предизвиквал скандали. Винаги съм действал според убежденията и съвестта си, дори когато то ми е струвало скъпо. Давал съм всичко от себе си и не съжалявам за нищо. Но сега дойде време да помисля и за своите проблеми. Поне за малко. Стефани, наясно ли е с чувствата, които изпитвате към нея? Президентът забави отговора си, а тя се запита дали изобщо има такъв. Онова, което чу в следващия миг, дълбоко я изненада. Мисля, че е наясно, промълви Даниелс. Една кола спря пред къщата на Кейзър. От мястото до шофьора слезе Едуин Дейвис. Пръстовите отпечатъци на нарушителите бяха снети още преди час и Касиопея бе получила обещание за бърза идентификация. Доскоро само глас по телефона, Дейвис очевидно беше решил да се намеси. Кварталът бързо се оживяваше. На препречената от полицейски коли улица се появиха любопитни хора. Толкова по въпроса за секретността на операцията. Колата им е открита на няколко преки от тук, каза Дейвис. Номерата от Северна Каролина са крадени, също както и самият автомобил, който е регистриран на името на някаква жена от Западна Вирджиния. Все още чакаме проверка на отпечатъците. В случай, че заловените нямат криминални досиета, процедурата със сигурност ще се забави. Вероятно ще се наложи преглед на бази данни от друг тип, например, регистрация при покупка на оръжие и още хиляди неща, които изискват свалянето на отпечатъци. Лично аз разчитам на военните регистри, които разполагат с пълна информация за новопостъпващите новобранци. Дейвис изглеждаше уморен. Как са президентът и първата дама? Попита тя. Разбрах, че се е отбил при теб, преди да тръгнеш. Но Касиопея нямаше намерение да споделя каквото и да било. Тревожи се за Стефани, въздъхна тя. Чувства се отговорен за нея. Както и всички ние, кимна Дейвис. Нещо ново от Котън. Лично от него, нищо. Касиопея веднага усети неизказаното. А от някой друг. Котън не иска подкрепление там. И ти се съгласи. Не съвсем. Звезда, звезда, звезда. Хейл бавно осъзна, че за пръв път в живота му някой беше насочил оръжие срещу него. Гледката беше странна, тъй като лежеше гол в собственото си легло. А Кейзър държеше пистолета така, сякаш знаеше какво да прави с него. Стрелям още от дете, отгадна мислите му тя. Баща ми ме научи. А ти се възползва от мен, Куентин. През цялото време си ме лъгал. Лошо момче. Дали пък това не е някаква нова игра, запита се той. Ако е така, тя би могла да бъде доста възбуждаща. Какво искаш? Шарли насочи дулото към слабините му, покрити само с одеяло. Да видя как страдаш, промълви тя. 65. Пол Айланд, Нова Скотия. Малоун бързо се спусна на земята. Вдигнал пистолета пред себе си, той предпазливо започна да се промъква към тъмния вътрешен двор. После спря, позволявайки на очите си да се адаптират. Ледени тръпки пронизаха тялото му. Нервите му бяха опънати до крайност. Фортът наподобяваше триетажен лабиринт от свързани помежду си помещения.
В главата му изплува информацията за най-ниското ниво, където се бяха издавили 74 британски военнопленници. Военният съд беше установил, че основите на крепостта лежат върху плетеница от тунели, изсечени направо в скалите. При прилив те се наводнявали напълно, а при отлив оставало известно пространство за дишане. Офицерите се бяха отървали с твърдението, че не знаели нищо за въпросните тунели и използвали подземието като най-сигурно място за пленниците. Разбира се, обвинението не разполагало с живи свидетели, които да оспорят това твърдение. А никой от стотината войници от колониалната армия не посмял да си отвори устата. Някъде над него се разнесоха приглушени стъпки и той рязко вдигна глава. Звезда, звезда, звезда. Касиопея чакаше обясненията на Едуин Дейвис. Котън настояваше да отиде там сам, но според мен това беше неразумно, започна началникът на канцеларията. Тя кимна в знак на съгласие. Затова наредих двамата пилоти на Secret Service, които го закараха, да останат и да наблюдават развоя на събитията от брега. Какво не ми казваш? На пол се води престрелка. Съобщиха ми го току-що, малко преди да пристигна. Тя не повярва на ушите си. Чакам допълнителна информация, за да реша какво да правя, добави Дейвис. Тя погледна часовника си, който показваше 9:20 часа. Вечерта. Кейзър вече трябваше да е тук. Обеща да се прибере най-късно в 8:30. Някой влиза ли е в къщата? Да, преди малко, кимна Касиопея. Арестуваният. Продължава ли да мълчи? Не обелва нито дума. Утре ще се появи някой известен и добре платен адвокат, който ще поиска и ще получи освобождаването му под гаранция, мрачно отбеляза Дейвис. Общността умее да се грижи за своите. От джоба му долетя мелодичен звън. Той измъкна GSM-а и се отдалечи няколко крачки. На входната врата се появи един от агентите и направи знак да се приближи. Мисля, че трябва да видите нещо, каза той. Звезда, звезда, звезда. Хейл попадна в капан. Беше позволил на тази жена да го прелъсти с убеждението, че държи положението в свои ръце. Отколко време подслушваш телефонните ми разговори? Попита тя. Насоченият в слабините му пистолет беше ясно предупреждение, че няма място за лъжи. От няколко месеца. Затова ли се запозна с мен? За да получиш достъп до личния живот на президента? Отначало да. Но после нещата се промениха. Трябва да призная, че връзката ни ми носеше голяма радост. Чарът ти вече не работи. Ти си голямо момиче, Шарли. Нима никога не си използвала някого за свои лични цели? А каква е твоята цел, Куентин? Навън бурята продължаваше да бушува. Само една, да запазя за фамилията си онова, за което се е борила в продължение на 300 години. Звезда, звезда, звезда. Малон навлезе в голяма, почти напълно разрушена зала. Таванът и стените липсваха. Пътечката върху единствената запазена крепостна стена над главата му беше пуста. На небето грееше ярка луна. Хладният ветрец духаше от изток на запад. Устата му пресъхна от напрежение. Облиза устните си. Капчица под погаделичка гърдите му. Той започнала се промъква към противоположния край и към огромната пещ с напукан каменен парапет. Пространството под комина беше с размери 3:2 и дупка за жар в средата. Вертикалната шахта над нея отвеждаше пушека нагоре към покрива. Влезе в пещта и се наведе над дупката. Пълен мрак, от който ясно се чуваше как вълните атакуват основите на скалата. Искаше да получи по-ясна представа, но не посмя да използва фенерчето. Коминът над главата му може би предлагаше път нагоре. Вдигна глава да го огледа. В същия момент получи силен удар в челото, нанесен от тежка подметка. Олюля се, но не изпусна пистолета. Пред очите му причерня, но все пак успя да зърне тъмния силует, който изскочи от комина. Мъжът се стрелна към него и го събори върху купчина от ломки. Малон усети остра болка в дясната ръка. Пръстите му се разтвориха и изпуснаха пистолета. Звезда, звезда, звезда. Касиопея последва агента в ярко осветената къща на Шарли Кейзър. Двамата прекосиха входното фоайе и кухнята и се озоваваха в малко работно пространство, от което започваше къс коридор към мокрото помещение и гаража. То беше оборудвано с вградено в стената бюро с гранитен плот, върху който бяха подредени компютър, принтер и безжичен модем, листа, моливи, писалки и други канцеларски пособия.
Влязохме, за да демонтираме камерата на горния етаж, която беше свързана с домашния интернет, поясни агентът. И попаднахме на това. Той посочи компютъра. Касиопея се приведе над екрана, на който с големи букви беше изписано Чартъри Годин. Краткият рекламен текст гласеше, че компанията предлага чартерни полети от Ричмънд до различни дестинации по източното крайбрежие. Проверката установи, че Кейзър си е запазила място за един от днешните полети и преди няколко часа е заминала, каза агентът. За къде? Летище Пит Гринвил в Северна Каролина. Страх прониза сърцето й. Нямаше представа къде точно се намира Бат, но беше сигурна, че не е много далеч от Гринвил. Звезда. Лайът най-сетне успя да хване Котън Малоун. Беше следил движението му през руините с помощта на очилата за нощно виждане, които му даваха решително предимство. Видял, че противникът му се насочва към залата, той бързо зае позиция в комина на огромната пещ. Останалото свърши самият Малоун, който се изправи на правоъгълната площадка, точно под него. Сега пръстите му се сключиха около гърлото на Малоун. Вкопчени един в друг, двамата се затъркаляха по пода, докато се блъснаха в друга купчина отломки. Юмрукът му потъна в ребрата на врага в областта на бъбреците. Малоун се изпъна като струна, но не отслаби хватката си. Удари го още веднъж, по-силно. Малоун се извъртя странично и скочи на крака. Лаят го последва. Започнаха да се въртят в кръг с протегнати ръце и стегнати мускули. Сега сме само ти и аз, изсъска Лаят. Звезда. Касиопея остана в кухнята, а агентът на Секрет Сървис отиде да доведе Едуин Дейвис. Постъпката на Шърли Кейзър можеше да провали всичко. Какво си въобразяваше тази жена, по дяволите? Мъжът, с когото имаше отношения, беше пират до мозъка на костите, който мислеше единствено за собственото си оцеляване. За него не бе никакъв проблем да убие измамилата го любовница. Дейвис се появи. Лицето му беше загрижено. Явно вече си беше дал сметка за неблагоприятния развой на събитията. Летището в Гринвил е най-близкото до Бат, мрачно обяви той. Тази жена трябва да е превъртяла. Аз тръгвам. Отсече Касиопея. Не съм сигурен, че ще ти го позволя. Можеш да ме забъркаш в интригите на Белия дом, но не позволяваш да си свърша работата, така ли? Проблемът в Белия дом е от частен характер, но този не е такъв. Освен това те няма във ведомостите. Точно за това трябва да замина. Между другото при последните бъркоти около Даниелс също ме нямаше във ведомостите. Усети, че мъжът на среща се колебае и бързо добави, дай ми няколко часа. Ако до тогава не се свържа с теб, изпращай Секрет Сървис. Той обмисли чутото и бавно кимна. Добре, права си. Това е най-добрият ход. А какво става с Котън? Онова обаждане преди малко беше свързано с него, нали? Да. Агентите се намират на няколко километра от острова, но разполагат с телескопични прибори за нощно виждане. Преди няколко минути от северния бряг е потеглила моторница. С нея е пътувал само един човек, който се е насочил на север. Оживената престрелка в крепостта постепенно е стихнала. Какво мислиш да правиш? Нищо, отвърна Дейвис. Ще отпусна на Котън времето, за което помоли. 66. Малоун се стрелна напред, но Лайът пъргаво отскочи в страни, мина му в гръб и блъсна главата му в камъка. Зрението на Котън се замъгли. Гърлото му пресъхна, прилоша му. Лайът го пусна и отстъпи назад. В ръката му проблесна пистолет. Малоун се надигна на коляно. Главата му болезнено пулсираше. Разтърка удареното място и направи опит да се изправи. Вероятно си даваш сметка, че нагоре по веригата знаят къде се намираме ние двамата в момента, промълви той. Давай да приключваме. Извика Лайът, захвърли оръжието и сви пръстите си в юмруци. Каква всъщност е целта ти? Попита Малоун. Въпросът му беше нужен, за да се овладее. Трябваше да прогони болката в свития си на топка стомах. Каква беше целта ти в Нью-Йорк? Да ме застрелят ченгетата или онзи агент на Секрет Сървис? Нещо такова. Той огледа обстановката. Нищо освен полусрутени стени и прогнили гради. Вонята на птичи изпражнения не помагаше на стомаха му. Моя приятелка е в беда, подхвърли той. Става въпрос за Стефани Нел. Онзи, когато току-що пусна да си върви, работи за хората, които най-вероятно са я отвлекли. Това не е мой проблем.
Малоун усети как потреперва от гняв. Очевидно, отбеляза той, после рязко се стрелна напред, сграбчи през кръста Уайът и двамата се стълполиха на камъните. Оказа се обаче, че това не са камъни, а прогнило дърво, което не издържа тежестта им. Те полетяха надолу. Звезда, звезда, звезда. Хейл се нуждаеше от време. Трябваше да накара Шърли Кейзър да умекне. Може би като предизвика състраданието й. Фамилията ми служи на Америка още преди създаването на държавата, започна той. Но днешното правителство иска да ни осъди като обикновени престъпници. Защо? Пистолетът продължаваше да сочи слабините му, но сега не беше моментът да проявява страх. В началото моите деди били пирати, но после се превърнали в капери. Живеем на тази земя от почти 300 години насам. Превърнахме се в флот на младата колониална армия, изправихме се срещу бойните кораби на Британската империя. Без нас нямаше да има американска революция, нямаше да има Съединени щати. От тогава вършим подобни услуги на почти всички администрации. Ние сме патриоти, Шърли. Патриоти, които служат на родината си. Това какво общо има с мен? Обясни защо реши да ме използваш и защо се опита да убиеш Дани Даниелс. Не бях аз, въздъхна Хейл. Това беше дело на моите партньори, които действаха зад гърба ми. Когато научих какво са направили, направо побеснях. Значи те са подслушвали телефоните ми, така ли? Внимателно. Тази жена съвсем не бе глупачка. Не, това беше моя работа. Търсех нещо, каквото и да е то, което да ми помогне да се измъкна от ситуацията. Още преди да се сближа с теб, знаех за близките ти контакти с първата дама. Дай ми поне една основателна причина да не те превърна в сопрано. Вбесено просъска Шърли. Може би ще ти липсва баритонът ми, отвърна той и леко се размърда в леглото. Пръстите и върху ръкохватката побеляха. Спокойно, бързо добави той. Просто ми се схванаха старите мускули. За какво използва подслушаните разговори? Общо взето, за нищо. Но информирах партньорите си за планираното посещение в Нью-Йорк. Липсата на официална информация от Белия дом ни подсказа, че може би ще получим някакъв шанс. Обсъдихме нещата и стигнахме до решението да не предприемаме нищо. За съжаление те си промениха мнението, но забравиха да ме уведомят. Винаги ли си толкова добър лъжец? Не те лъжа. Ти ме използва, Куентин. В гласа й нямаше нито гняв, нито омраза. А ти реши да се появиш тук, да ме примамиш в леглото, а после да ме гръмнеш, така ли? Не, реших аз да те използвам малко. С жена ми сме разделени от години, Шърли, подхвърли Хейл. И ти прекрасно го знаеш. Мисля, че между нас двамата се зароди една много здравословна връзка. Сега, в тази минута, моите хора демонтират подслушвателните устройства в къщата ти. Край, точка. Каквото било, било. Какво ни пречи да продължим връзката си, която има всички шансове да? След като и двамата знаем, че си лъжец и измамник, прекъсна го тя. Шърли, въздъхна той. Ти не си наивна и прекрасно знаеш, че живеем в трудни времена и всеки трябва да се бори за оцеляването си. Ще ти призная нещо, положението ми е отчаяно. Това е причината да прибягвам до всичко, което може да ми бъде от полза. Да, наистина те излъгах. Но само в началото. Когато се опознахме, нещата се промениха. От току-що случилото се между нас вероятно си разбрала, че не мога да се преструвам във всичко. Защото ти си една вълнуваща и прекрасна жена. Пистолетът остана насочен в слабините му. Ти унищожи отношенията ми с първата дама. Прекрасно знаеш, че тя се нуждае от професионална помощ. Или по-скоро от утехата, която и предлага мистър Дейвис. По всичко личи, че много го харесва. В това няма нищо лошо. Сигурен съм, че е така. Но все пак има нещо, което и двамата не желаят да става обществено достояние. Може би си имал намерение да ги изнудваш, а? Хрумна ми подобна мисъл, въздъхна Хейл. За щастие има и други начини за решаване на проблема. Те могат да бъдат напълно спокойни. Наистина ме успокои, язвително отвърна тя. Защо не махнеш този пистолет? Нека консумираме нашата нова връзка, основаваща се на взаимно доверие и уважение. Харесваше очите й. Толкова наситено сини, че понякога изглеждаха виолетови. Правилните черти на лицето не издаваха възрастта й.
Тялото й беше гъвкаво като на танцорка, добре оформено, с тънка талия и съблазнителни извивки точно там, където трябва. Парфюмът й беше особен, с едва доловимо ухание на лимон, което оставаше във въздуха дълго след като се бяха разделили. Между нас вече не може да има никаква връзка, най-накрая отвърна тя и натисна спусъка. Звезда, звезда, звезда. Нокс стигна до брега, скочи от лодката и се насочи към колата, паркирана пред някакво затворено магазинче наблизо. Беше много доволен, че Пол Айланд остана далеч зад гърба му. Смъртта на този къс скала изобщо не влизаше в плановете му. Наоколо беше пусто. Трябваше час по-скоро да напусне Канада. Крадената лодка щеше да бъде открита още рано сутринта, а по-късно щяха да намерят и телата на двамата му помощници в Форт Доминион. Единият от тях със сигурност беше мъртъв, другият – почти. Те нямаха документи за самоличност и живееха в Нокс-Хед на Атлантическото крайбрежие. Нокс отдавна насърчаваше членовете на екипажа да се изнасят от бат и да се заселват в околностите, колкото по-далеч, толкова по-добре. Същевременно новите им домове трябваше да бъдат на максимум 2 часа път от сборния пункт. Повечето от тях бяха ергени, без близки. Като тези двамата. Силите на реда щяха да се появят веднага след като телата им бъдеха идентифицирани и бъдеше установено, че са работили в имението. Щеше да има следствие. Но общността плащаше на най-добрите адвокати именно за такива случаи. Проблеми нямаше да има. Оставаше обаче въпросът с Андреа Карбонел. Тя беше проблем. Но Нокс се бе уморил от всичко това. Беше време да се погрижи за себе си. Писнало му бе от постоянни тревоги. Добрият боцман не биваше да попада в такива опасни ситуации. Преди година със сигурност би останал до край в Форт Доминион. Би влязъл в смъртна схватка с Джонатан Уайът. Но вече беше избрал друг път. Престана да му пука за морални категории като дълги традиции. Просто искаше да се махне, разбира се, без да бъде ликвидиран от правителството или от общността. По дух беше сървайвър. А и Джонатан Уайът не беше негов враг, нито Куентин Хейл, нито другите трима капитани. Те не знаеха нищо. За разлика от Андреа Карбонел, която знаеше всичко. 67, Бат, Северна Каролина, разнесе се остро изштракване, но изстрел не последва. Вторият опит ще бъде успешен, хладно се усмихна Кейзър. Хейл нямаше основание да не й повярва. Имаш ли представа за положението, в което ме постави? Попита тя. Полин Даниелс няма да ме погледне повече. Те знаят ли, че подслушвам телефона ти? Трепна Хейл. Знаят, кимна тя. Откриха малкото ти устройство в двора ми. В душата му нахлу паника. Какво ли е станало с двамата мъже, които изпрати да демонтират устройството? Дали там не са ги чакали агенти? Чуй ме, Шарли. В случая ти рискуваш само гордостта си, докато върху мен и съдружниците ми се стоварва цялата мощ на американското правителство. Затова аз нямам нужда от врагове, а от съюзници. Отдавна съм изпуснал момента за развод с съпругата си, но... Той замълча за момент, после тихо добави, бих се радвал, ако останеш завинаги до мен. Надявам се, че това ще бъде добре и за двама ни. Трябваше спешно да се свърже с Нокс, а също така и да овладее ситуацията в Вирджиния. Събитията там бяха много по-важни от случващото се в Нова Скотия. Наистина ли вярваш, че това може да промени отношението ми? Вдигна вежди Шарли. Обещание за женитба. Аз не се нуждая от съпруг, Куентин. А от какво тогава? Ами например, от отговора на един въпрос, който ще ти поставя. Държиш ли тук една отвлечена жена, която се казва Стефани Нел? Той светкавично прецени, че не бива да я лъже. Тази жена е изпратена тук от враговете ни, за да ни унищожи. Задържах я при самоотбрана. Не се интересувам от оправдания за постъпката ти, Куентин. Просто искам да знам дали е тук. В съзнанието му звънна предупредителна камбанка. Откъде на къде му задаваше точно този въпрос? Очевидно някой я беше информирал. Някой, който знаеше. Ако не беше гола, щеше да си помисли, че носи подслушвателно устройство. Дрехите и чантата й отпадаха, защото останаха в съседната стая зад плътно затворената врата. Шарли, трябва да си дадеш сметка, че се намираме в необичайна ситуация. Аз направих онова, което бях длъжен. В момента и ти правиш всичко възможно да се защитиш. Звезда, звезда, звезда. Касиопея понечи да спори с Едуин Дейвис, но бързо се отказа.
Нямаше друг избор, освен да се довери на неговите инстинкти и тези на Котън. Но имаше и друг проблем. Трябва да се свържим с Кейзър, отсече тя. Не съм сигурен, че е възможно, поклати глава Дейвис. Как да го направим? Може би да я потърсим по телефона? Не ние. Друг ще го направи. Дейвис моментално я разбра, извади телефона си и набра някакъв номер. Звезда. Хейл чакаше отговор. Шърли очевидно се замисли върху последните му думи. Ти ме използва, въздъхна най-после тя. Нов порив на вятър и дъжд разтърси стените на къщата. Тя се стресна. А той се възползва от момента и стовари юмрук в лицето й. Звезда. Касиопея слушаше Дейвис, който информираше Полин Даниелс за постъпката на Шърли Кейзър. Не мога да повярвам, че е отишла там. Възкликна първата дама. Разговорът се водеше от дневната на Шърли, като преди това двамата бяха помолили агентите да напуснат къщата. Тя се чувства ужасно. Добави Полин. Бясна е от начина, по който този човек я е използвал. Но в никакъв случай не биваше да отива там. За съжаление имаше и друг проблем. Новините за стрелбата в района щяха да стигнат до местните медии. Което означаваше, че Хейл веднага щеше да разбере каква съдба е сполетяла хората му и щеше да си даде сметка, че Кейзър се превръща в бреме за него. Обади се, Полин, рече Дейвис. Още сега. Нека видим дали ще ти вдигне. Задръж така. Няма начин да държим под похлупак случилото се тук преди малко, шепнеш ком го предупреди Касиопея. Знам. Часовникът отброява времето на Шърли Кейзър. Не отговаря, Едуин, прозвуча в мембраната гласът на Полин Даниелс. Включва се гласовата и поща. Но аз не посмях да й оставя съобщение. Добре, време е да тръгваме, отвърна Дейвис. Касиопея долови притеснението в гласа му. Едуин, аз не исках да... Дейвис прекъсна разговора. Беше грубо, отбеляза Касиопея. Тя нямаше да хареса онова, което щях да й кажа, въздъхна той. В даден момент всеки от нас трябва да осъзнае, че е правил глупави грешки и да престане да ги прави. Замълча за миг, после добави, в това число и аз самият. Животът на тази жена е в опасност, твърдо рече тя. Искам да ме прехвърлиш там по най-бързия начин. Дейвис не възрази. Звезда. Хейл слезе от леглото. Кейзър лежеше в несвяст. Ръката го болеше. Дали не беше счупил лицевата и кост? Издърпа пистолета от пръстите и провери пълнителя. Следващият патрон действително се оказа в цевта. Умът му напрегнато работеше. Дали бяха хванали хората му в къщата на Кейзър? Трябваше да разбере, и то веднага. Нямаше връзка с Нокс, който по всяка вероятност все още се намираше на Пол-Айланд. Той посегна към халата си, захвърлен на близкия стол. Часовникът до леглото показваше 9.35 ч. Вечерта. Придърпа телефона и натисна бутона за вътрешна връзка. Секретарят му вдигна на второто позвъняване. Незабавно изпрати двама души в спалнята ми. Имаме нов обитател за нашия затвор. 68, Нова Скотия, 10.20 часа. Малоун отвори очи. Цялото тяло го болеше. Лежеше по гръб. Погледът му се насочи нагоре към дупката в прогнилите дъски, през която бяха пропаднали. Предпазливо раздвижи крайниците си и с облегчение установи, че счупвания липсват. Прокрадващите се през дупката лунни лъчи бяха достатъчни, за да изчисли височината на падането, около 10 метра. За щастие върху парчета изгнило дърво, които бяха смекчили удара в твърдата скала. Околните стени меко блестяха на лунната светлина. Доказателство, че бяха влажни. До ушите му достигна грохотът на прибоя, в ноздрите го удари вонята на птичи изпражнения. Но къде бе лаят? Той бавно се надигна. В очите му блесна ослепителна светлина. Източникът и беше съвсем близо, на няколко метра от него. Малоун вдигна длан пред очите си. Светлината се отмести от лицето му. В отблясъците се очерта фигурата на лаят с фенерче в ръка. Звезда. Нокс безпрепятствено се добра до частното летище южно от Халифакс, където се беше приземил самолетът на Хейл Ентерпрайсис. То обслужваше предимно богати туристи, които можеха да си позволят лукса да притежават частен самолет. Напусна района на Махоун Бей без никакви проблеми и подкара на север. Телефонът в джоба му завибрира. Извади го и погледна дисплея. Беше Хейл. Точно на време, за да си изяснят отношенията веднъж и завинаги.
Включи апарата, разказа на капитана какво се е случило и добави. Карбонел отново те излъга. Тук имаше и друг човек. Според Уайът името му е Котън Малоун. Решително е от другия отбор. Уайът намекна, че работи за правителството. Аз не мога да поема отговорност за всичко, което... Разбирам те, тихо рече Хейл. Това беше ново. Обикновено този човек не признаваше нещо друго, освен успехите. Карбонел е лъшкиня, горчиво добави Хейл. Продължава да си играе с нас. Ти се оказа прав. Вече започвам да се питам дали изобщо има нещо вярно в твърденията и за шифъра. Може би има, отвърна Нокс. Уайът каза да ти предам, че можеш да купиш липсващите страници в мига, в който се добере до тях. Много настояваше да ти предам тези думи. Значи трябва да се надяваме на един ренегат, когато Карбонел явно ненавижда, недоволно отбеляза Хейл. В хода на операцията загубихме двама моряци, не забрави да го информира Нокс. За съжаление проблемите ни не свършват, въздъхна капитанът и му разказа за Шърли Кейзър и евентуалния провал в дома й. Карбонел ни използва, капитан Хейл, реши да рискува Нокс. Тя усложнява един и без друго сложен проблем. Кълнеше се, че за това място знаят само тя и Уайът, но тук изведнъж се появи и този Котън Малоун. Тя ли го е изпратила? И ако не е, кой друг знае за този остров, по дяволите? Колко други лъжи ще изскочат наяве? До каква степен ще рискуваме? Мълчанието от другата страна беше доказателство, че Хейл се е замислил върху тези въпроси. Съгласен съм с теб, че тази жена трябва да си плати, обади се най-сетне Хейл. Отлично! Нейната смърт щеше да погребе и всичките му грешки. И той най-сетне щеше да се върне там, откъдето беше тръгнал. Но първо трябва да разбереш дали имаме проблем във Вирджиния, добави Хейл. Трябва да съм наясно. А после имаш разрешението ми да се справиш с мъра както намериш за добре. Най-после свобода на действие. Нокс приключи разговора и се насочи към самолета. Вече беше проверил метеорологичната обстановка и получи разрешение за излитане. Тук нямаше контрол на кола, тъй като издиганията и кацанията се управляваха от Халифакс. Натисна механизма за спускане на подвижната стълбичка и се качи в просторната кабина на реактивния самолет. Не пали осветлението. Заповяда хладен женски глас. Нокс замръзна на място. Очите му безпомощно огледаха кабината. Три от кожените кресла бяха заети от тъмни фигури, очертани от слабата външна светлина на пистата. Гласът му беше до болка познат. Андреа Карбонел. Както виждаш, този път не съм сама, добави тя. Затова бъди добро момче и затвори вратата след себе си. Звезда, звезда, звезда. Касиопея седеше в пътническото отделение на транспортния хеликоптер на военновъздушните сили, който излетя от Вирджиния за Северна Каролина. Едуин Дейвис бе заел мястото до нея. Няколко седмици по-рано той беше поръчал подробно спътниково заснемане на района, който владееше общността. Штатското бюро за разследване на Северна Каролина беше предоставило на Секрет Сървис малък катер, който ги чакаше на южния бряг на река Памлико. Оттам щяха да се насочат към имението на Хейл, намиращо се на северния бряг. Решиха на първо време да не ползват услугите на местните правоохранителни органи, защото нямаха представа докъде се простираше влиянието на общността. Наближаваше полунощ. Новината за стрелбата в къщата на Кейзър щеше да бъде отразена от местната преса в Фредериксбърг най-рано на следващия ден сутринта. Това осигуряваше на Касиопея няколко часа свобода на действие, разбира се, при условие, че нямаше други свидетели на инцидента. Беше сигурна, че именията на общността се намират под електронен контрол, защото камерите предлагаха далеч по-надеждна защита от живата охрана. За съжаление Дейвис не разполагаше с почти никаква информация за онова, което я очакваше на земята. Току-що бяха получили сведения за силна буря в района, нещо, което може би щеше да й предложи допълнително прикритие. Агентите на Секрет Сървис, които наблюдаваха по Уайланд, докладваха, че вече час там цари пълна тишина. Какво ли правеше Котън? Тя не можеше да се отърве от мисълта, че е попаднал в беда. Звезда, звезда, звезда. Уайът гледаше в тренчено Малоун, който бавно се изправяше на кръка. Слава богу, че се беше свестил преди него и бе открил някакво фенерче, очевидно собственост на Малоун, което беше оцеляло при падането. Сега доволен ли си? Попита Малоун. Той не отговори. О, бях забравил.
Ти не си падаш по приказките. Едно време ти викаха Сфинкса, нали? И май не обичаше този прякор. И сега не го обичам. Малоун се изправи. Ледената вода стигаше до глезените му. Изпъна гръб и оправи ръкава на якето си. Уайът вече беше проучил обстановката. Намираха се в нещо като камера в скалите, висока 10 метра и широка около 5. Варовиковите стени блестяха от влага, а подът се заливаше от морска вода, която търкаляше ситни камъчета. Идва от залива, промърмори той и насочи фенерчето надолу. Че откъде другаде, по дяволите? Попита Малоун. Уайът замълча, оставяйки му време да осъзнае за какво става въпрос. Явно и той беше запознат с историята на това място. 74 британски войници се бяха удавили в подземията на Форт Доминион в настъпващия прилив. Точно така, отвърна Уайът. Попаднали сме в капан, от който няма измъкване. 69, Бат, Северна Каролина. Хейл проследи с очи двамата моряци, които свалиха Шърли Кейзър от електромобила и я повлякоха към затвора. Дъждът продължаваше да плющи. Хейл им се бе обадил предварително, за да бъдат готови да приемат новата затворничка. Тя все още беше замаяна от удар, на лявата и скула си нееше грозна подутина. Мъжете я довлякоха до сградата. Хейл влезе след тях и затръшна вратата. Беше заповядал да събудят Стефан и Нел и да я преместят в друга килия на първия етаж. Реши да затвори Шърли заедно с нея. Бог знае какво щяха да споделят помежду си, но електронното устройство нямаше да пропусне нито дума. Нел стоеше в средата на килията и наблюдаваше приближаването им. Отключиха решетъчната врата и блъснаха Кейзър вътре. Водят и компания, обяви Хейл. По-възрастната жена огледа подутата скула на Кейзър. Ти ли и причини това? Държеше се неприлично. Дори ме заплашваше с пистолет. Трябваше да те гръмна. Просъска Кейзър. Имаше такъв шанс, но не се възползва от него, равнодушно отвърна той. Нали питаше за Стефан и Нел? Ето я, можете да се запознаете. Обърна се към Нел и попита, познаваш ли човек на име Котън Малоун? Защо? Нищо особено. Просто се е появил некъдето трябва. Значи имаш сериозен проблем, отвърна Нел. Съмнявам се, свира ме не той. Заповядай на горилите си да донесат торбичка след, погледна го Нел. Този отрок е огромен. Предложението беше разумно и той кимна на хората си. Тя все пак трябва да изглежда добре. Какво означава това? Изгледа го подозрително Нел. Означава, че след като бурята отихне, вие двете ще отплавате в морето. Ще бъде последното ви пътуване, защото ще останете там. Звезда, звезда, звезда. Лодката на Касиопея навлезе в тъмните води на река Памлико. Хеликоптерът я беше оставил на километър и половина от южния бряг. Агентите на Щатското бюро за разследване и бяха посочили широката около 3 км водна ивица. По думите им там някъде имаше дълъг пристен, на който бе закотвена 60-метровата яхта Адвенчър, собственост на Куентин Хейл. Само оттам можеше да проникне и в имението, но за целта трябваше да поддържа верния курс, нещо, което не се оказа толкова лесно, колкото изглеждаше. От към Атлантика духаше силен вятър, дъждът се стелеше като пелена над вълните. Последните минути на борда на хеликоптера не бяха особено приятни. Дейвис щеше да остане наблизо, очаквайки нейния сигнал или настъпването на утрото. Планът беше и в двата случая да штурмува имението с помощта на отряда агенти на Secret Service, които вече се събираха северно от Бат. Касиопея изключи мотора и остави лодката на течението, което я носеше към пристена. Изчисленията й бяха точни. Пред очите й бавно изплува пристенът. Трябваше да внимава да не се блъсне в него, тъй като вълните бяха високи почти метър. Закотвената яхта наистина беше внушителна. Тримачтова, с издължен аеродинамичен корпус и очевидно оборудвана с автоматична система за управление на платната. Никъде не се виждаше светлина и това и се стори малко необичайно. Може би токът беше спрял заради бурята. После изведнъж забеляза движение на палубата. И на пристена. Мъже, които тичаха към брега. Звезда, звезда, звезда. Защо беше нужно всичко това? Попита Малоун. Случилото се между нас бе преди толкова години. Имах да ти връщам. Значи ти ме забърка в опита за покушение, така ли? Моментът беше много удобен. А ако не бях блокирал автоматичното оръжие? Бях сигурен, че ще направиш нещо.
При другия вариант щеше да бъдеш обвинен или просто застрелен. Прииска му се да стовари юмрук в лицето на негодника, но бързо осъзна, че с това нямаше да постигне нищо. Той огледа пещерата. Нивото на водата оставаше до глезените им. А не беше ли по-просто да ме убиеш? Защо е цялата тази драма? Май имаш да си връщаш и на някой друг, а? Вече няма значение. Странна птица си ти, поклати глава Малон. И винаги си бил такъв. Искам да видиш нещо, подхвърли лаят. Открих го, докато ти спеше. Лъчът на фенерчето се насочи надолу, към коридор, изсечен в скалата. В дъното му, на 6-7 метра от тях, блестеше странен символ, полускрит под влажен мъх. Ало, Малон веднага го разпозна. Беше един от 5-те символа от посланието на Джаксън. Други има ли? Попита той. Можем да проверим. Малон вдигна глава към дупката, от която бяха паднали. Нямаше начин да се покатерят обратно. Разстоянието беше поне 10 метра, а влажните стени бяха почти отвесни и хлъзгави, без никакви издутини. Ами тогава да проверим. Какво друго ни остава? След теб, подхвърли гласно той. Звезда, звезда, звезда. Хейл реши да подремне. Нямаше как да излязат в открито море при тази буря. Вече се беше разпоредил да скрият извън чертите на имението взетата под наем кола на Кейзър. Все още нямаше връзка с двамата служители, които беше изпратил в дома й. Това можеше да означава само две неща, или бяха мъртви, или бяха ги заловили. Но ако бяха ги заловили, силите на реда вече щяха да са тук. Той излезе от затвора и тръгна към електромобила. Миг по-късно се включи алармената система. Очите му се насочиха към тъмните дървета, зад които беше къщата. Светлина не се виждаше никъде. От сградата на затвора изскочи мъж и бързо зашляпа към него. В имението са проникнали неканени гости, капитан Хейл. Изкрещя той, опитвайки се да надвие воя на бурята. Звезда, звезда, звезда. Касиопея чу сирените, последвани от острото потракване на автоматично оръжие. Какво ставаше? Тя скочи от лодката и я завърза за близкия стълб. После извади пистолета си и хукна към брега. Звезда, звезда, звезда. Хейл се втурна обратно. Беше чул далечната стрелба, един обезпокоителен тътен в самотната крепост. Вдигна телефона в фоайето и се свърза с охраната. 10 души са проникнали в северния периметър на имението, докладва дежурният. Сензорите за движение са ги засекли, а после и видеокамерите. Какви са? Полиция, ФБР? Нямаме информация. Но те са тук и си пробиват път с стрелба. Не ми приличат на полицай. Прекъснали са електрозахранването на пристана и в главната сграда. Хейл веднага разбра за какво става въпрос. Мра. Андреа Карбонел. Кой друг? Звезда, звезда, звезда. Нокс изгаряше от нетърпение да напусне Нова Скотия, но Карбонел и двамата изпътници явно не бързаха. Затова реши да прояви търпение и седна на едно от свободните кресла. Откри ли онова, за което дойде? Попита Карбонел. Нокс нямаше никакво намерение да отговаря на подобни въпроси. Двама от хората ми бяха убити в крепостта. А в момента твоят човек Лайът се стреля с някакъв тип на име Котън Малоун. Ти ли го изпрати? Малоун е тук. Вдигна вежди Карбонел. Интересно. Той работи за Белия дом. Нокс изведнъж разбра причините за появата на тази жена. Дошла си да прибереш онова, което съм намерил, а? Подхвърли той. Изобщо не си имала намерение да предадеш ключа за шифъра на капитаните. Трябват ми двете липсващи страници. Отсече Карбонел. Май все още не включваш, въздъхна Нокс. Общността не е твой враг, но явно правиш всичко възможно да я превърнеш в такъв. Твоята общност е силно радиоактивна. В момента всички са се обединили срещу нея, ЦРУ, АНС, Белият дом. Тези думи никак не му харесаха. Трябва да се върнем на острова, каза Карбонел. Не, аз си тръгвам. Никъде няма да ходиш. Какво ли означаваше това? Докато ние с теб си приказваме, любимата ти общност е обект на масирано нападение. По твоя заповед. Тя кимна. Стигнах до решението да освободя Стефанинел. Какво значение има, че в хода на този процес Хейл или някой от капитаните могат да бъдат убити? Би било добре за всички ни, нали? Рамото й леко помръдна. В ръката й се появи пистолет. Стигаме и до втората причина, която ме доведе тук. Разнесе се тихо пропукване. Нещо прониза гърдите му. Усети остра болка.
Секунда по-късно светът се превърна в мрак. 70. Нова Скотия. В съзнанието на Малоуни сплуваха обясненията за символите, които му бе дала възрастната жена в книжарницата. Тя изрично бе подчертала, че те могат да се намерят на различни места в форта и околностите му, най-вече върху каменни плочи. Но не беше споменала нищо за подземията. Което беше напълно разбираемо, защото едва ли някой бе имал достъп до тях. По всичко личеше, че проходът минаваше от единия до другия край на крепостта. В стените му зееха тъмни дупки, очевидно дело на човешка ръка. Малоун се приближи към една от тях, за да я огледа. Правоъгълна, чезнеща в мрака, изсечена в скалата с помощта на чук и длето. Наоколо имаше още много такива, разположени под наклон, на височина между 1 и 2 метра. От тях капеше вода. Постепенно разбра предназначението им. Тръби, през които се оттичаха водите на прилива. Строителите се погрижили за периодичното наводняване на това място, подхвърли на лая той. А пътят навън е само през тези тръби. Започна да разбира как са се чувствали онези 74 британски войници. Никак не обичаше подземията. Особено онези от тях, които нямаха изход. Аз не пожертвах онези двама агенти, обади се Уайът. Никога не съм допускал подобно нещо, кимна Малоун. Просто си проявил небрежност. Имахме задача и я изпълнихме. Какво значение има това в момента? Просто има. Нещата изведнъж започнаха да се изясняват. Уайът горчиво съжаляваше за смъртта на колегите си. В онзи момент не беше изпитвал подобни чувства, но сега виждаше нещата другояче. Онова продължава да те измъчва, а? Така е. Трябваше да го кажеш на комисията. Не ми е в характера. Да, наистина беше така. Какво се случи горе? Смени темата, Малоун. Общността май е изпратила хора да те ликвидират. По нареждане на Нара. Карбонел. Мога да ти обещая, че горчиво ще съжалява за това. Не след дълго се добраха до място, където скалата се разделяше от два диагонално разположени тунела. Уайът насочи фенерчето към близката тръба, разположена на височината на раменете му. Чувам вода в другия край, подхвърли той. Виждаш ли нещо? Уайът поклати глава. Нямам намерение да стоя тук и да чакам прилива, каза той. По всяка вероятност тези дупки свършват в морето. Сега му е времето да разберем. После ще бъде късно. Малоун беше на същото мнение. Уайът остави фенерчето и започна да съблича якето си. Малоун се пресегна и насочи лъча напред. И без друго бяха стигнали до тук, нищо не им пречеше да разузнаят по-подробно. Нещо привлече вниманието му. Още един символ, издълбан в камъка непосредствено до разклонението. Ф, спомни си, че и той присъстваше в посланието на Джаксън. Продължи да отглежда стените и скоро попадна на следващия символ, точно срещу първия. Ало, ало, другите два се оказаха в дъното на пасажа. Разстоянието помежду им беше по-малко от 3 метра. Десето римско ало, 4 от 5-те символа, които беше използвал Джаксън. Разположени в точно определен ред. Забелязал интереса му, Уайът небрежно подхвърли. Май всички са тук. Не беше съвсем вярно. Малоун зашляпа през водата към мястото, където се пресичаха трите тунела. 4 от символите бяха на лице. Но къде бе петият? Може би някъде долу? Не, едва ли. Вдигна глава и насочи фенерчето към тавана. Ало! Очевидно този триъгълник маркира мястото, отбеляза с задоволство той. От по-низко разположените тръби бликна вода. Получи се нещо като малка ледено-студена вълна, която заля пода. Малоун тръгна обратно към Уайът, прехвърляйки фенерчето от дясната в лявата си ръка. После рязко замахна. Ударът попадна в челюстта. Уайът се олюля и отстъпи назад, разплисквайки вода около себе си. Сега квит ли сме? Изрева Малоун. Вместо отговор Уайът се надигна, скочи в най-близката отводнителна тръба и изчезна в мрака. Звезда, звезда, звезда. Касиопея зае позиция под сянката на дърветата на 50 метра от къщата. Вятърът продължаваше да свири между клоните. Във вътрешността на къщата се мяркаха неясни сенки. Екнаха нови изстрели. Тя реши да рискува и измъкна GSM-а си. Дейвис вдигна още на първото позвъняване. Какво става там? Попита с напрегнат глас той. Имението е обект на нападение. Чуваме стрелбата.
Вече се свързах с Вашингтон, но оттам ме увериха, че никой не е планирал подобна операция. Разполагаме с добро прикритие. Стой там и се придържай към плана. Улови се, че говори като Малоун. Май беше успял да й влезе под кожата. Може би завинаги. Това не ми харесва, каза Дейвис. На мен също. Но вече съм тук. После тя прекъсна връзката. Звезда, звезда, звезда. Лаят с мъка се придвижваше в тунела, висок по-малко от метър и приблизително толкова широк. Студената вода прииждаше с нарастваща интензивност. Краят наближаваше. Както в преносния, така и в буквалния смисъл. Умишлено беше позволил волността на Малоун. На негово място той би постъпил по същия начин, а може би и още по-жестоко. Този човек бе прекалено самоуверен за вкуса му, но трябваше да му признае едно, никога не го беше лъгал. За разлика от някои други хора. Андреа Карбонел го бе изпратила в Канада, като многократно го бе уверявала, че операцията ще си остане само между тях. И веднага след това беше информирала общността. Вече беше съвсем наясно с същността на сделката, която беше сключила. Убийте Джонатан Уайът и за награда получавате онова, което е открил. Тази подлост го владяваше много повече от Котън Малоун. През последните няколко дни се беше справил много добре. Успя да предотврати убийството на президента САЩ и стигна на крачка от решението на загадката, създадена преди много години от Андрю Джаксън. Ако Гари Вокио не беше се паникьосал, със сигурност щеше да спаси и неговия живот. Физическият сблъсък с Малоун също доведе до добър резултат. Гневът, който изпитваше към него в продължение на 8 години, най-сетне стихна. На негово място пламна нов. Далеч напред се появи бледа светлина. Беше добре дошла след непрогледния мрак наоколо. Ледената вода вече докосваше лактите му. Продължи напред на 4 крака, без да мисли за нищо. Скоро стигна до края на шахтата и пред него се разкри нещо като малък басейн между скалите. Водата в него яростно се пенеше, а вълните на прибоя я тласкаха към наклонената дупка. Отвъд басейна се виждаше откритото море. Неспокойната му повърхност отразяваше лунните лъчи. Едва сега започна да схваща замисъла на старите инженери. Пробитите на различна височина шахти изливаха съдържанието си в основите на крепостта. По време на прилив същото се случваше и с водата в басейна, която нахлуваше в тунелите. При отлив по-голямата част от тази вода се оттегляше обратно. Прост механизъм, който използваше гравитацията и закона за скачените съдове. Но за какво беше служило всичко това? Всъщност, на кого му пукаше? Най-после беше свободен. 71. Ног бавно дойде на себе си. Тялото му потръпна от студения вятър. Болеше го глава, зрението му беше замъглено. Ушите му доловиха монотонното боботене на мотор, сетивата му регистрираха плавно полюшкване. След известно време осъзна, че е на борда на моторница, която пори водите на Махоун Бей. Компания му правеха още 3 души. 2 мъже и Карбонел. Хвана се за страничните бордове и се изправи. Малката ми стреличка свърши добра работа, нали? Подвикна Карбонел. Той си спомни оръжието в ръката й, тихото изпукване и острата болка в гърдите. Тя го беше упоила. Нямаше смисъл да пита на къде пътуват. Беше ясно, че се връщат обратно на острова. Това е същата лодка, която си откраднал преди няколко часа, информира го Карбонел. Той разтърка главата си, която продължаваше да се пръска от болка. Много му се прииска глътка бърбен. Защо се връщаме? Попита. За да довършиш започнатото. Нокс направи опит да се овладее. Всичко в него подскачаше и се преобръщаше, но за това не беше виновна лодката. Вероятно разбираш, че появата ти едва ли ще зарадва Лаят. Точно на това разчитам, отвърна Карбонел. Звезда, звезда, звезда. Касиопея наблюдаваше обсадата на резиденцията на Хейл. Неизвестните нападатели изобщо не си правеха труда да действат дискретно. Стрелбата престана, но движението на сенките в къщата и около нея беше все така интензивно. И двете страни търсеха по-удобни позиции. Тя примигна да прогони дъжда от очите си и се взря в тъмната сграда. Нито един прозорец не светеше. Наоколо също цареше непрогледен мрак. Страничната врата се отвори и някой се измъкна навън. Мъж, който започна да се спуска по стълбите на верандата, приведен почти до земята. Разтворените му длани сигнализираха, че не е въоръжен. Може би това бе Хейл?
Все така приведен под дъжда, мъжът хукна към близките дървета, а оттам се насочи към пристена, откъдето беше дошла самата тя. В далечината отново затрещяха изстрели. След миг колебание Касиопея пое в посоката, в която беше изчезнал мъжът. Стъпваше внимателно, заобикаляйки мокрите клони, коренища и обрулени листа. За щастие почвата беше песъчлива и бързо попиваше дъждовната вода. Нямаше никаква кал. Не след дълго стъпи на покритата с чакъл пътека, която водеше към пристена и минаваше успоредно на къщата. Мъжът подтичваше на 20 метра пред нея. Тя ускори ход и бързо започна да го настига. Той я усети едва когато беше на няколко крачки зад него, спря и се обърна. «Не мърдай!» Извика тя и насочи пистолета в гърдите му. Мъжът замръзна. «Коя си ти?» Гласът му беше различен от онзи, който би трябвало да има мъж на годините на Хейл. «А ти кой си?» Отвърна с въпрос тя. «Секретарят на мистър Хейл. Не съм пират, нито капер. Не обичам оръжията и не искам да бъда застрелен. В такъв случай отговаряй на въпросите ми, иначе бързо ще разбереш колко боли раната от куршум. Звезда, звезда, звезда. Малоун изплува от пещерата и не след дълго се озова в открито море. Водата в Махоун Бей беше студена. Избърса очи и се обърна към Форт Доминион. Шахтата, която беше използвал, тъмнееше в дълбока цепнатина между скалите. Лайът не се виждаше никъде. Ако беше успял да се измъкне, може би плуваше някъде наблизо. Би трябвало да му е много ядосен, но не беше. Защото, ако не се беше забъркал в тази история благодарение на него, със сигурност не би имал шанса да помогне на Стефани. Обзе го странно чувство на удовлетворение. Но сега трябваше час по-скоро да излезе от водата. Обърна се и заплува към малкото заливче, което се виждаше южно от крепостта. Не след дълго стъпи на пясъка. Нощният хлад прониза костите му. Беше оставил якето си в подземието, тъй като при всички случаи щеше да се превърне в котва, теглеща го към дъното. В замяна на това в раницата му имаше комплект сухи дрехи. Тръгна по брега към мястото, където беше оставил лодката. Птичата воня отново го блъсна в ноздрите. Спомни си, че на борда имаше руло здраво найлоново въже, което можеше да използва за връщане в пещерата. Но за целта трябваше да изчака отлива. Андрю Джаксън положително е бил информиран за Форт Доминион и събитията, които се бяха разиграли в него по време на войната. И вероятно беше избрал това затънтено място като допълнителна осигуровка, съобразявайки, че дори някой да разгадаеше шифъра на Джеферсън, достъпът до скривалището щеше да бъде по силите само на най-умните и решителни ловци. Прекоси последните хръсталаци по пътя си и видя лодката. Малки облачета ситен пясък се въртяха във въздуха под натиска на източния вятър. Съблече мократа риза и измъкна GSM-а си. Едуин Дейвис го беше търсил 4 пъти. Натисна бутона за обратно повикване. «Как са нещата при теб?» попита Дейвис. Малоун накратко докладва за премеждията си. «Тук имаме проблем», въздъхна Дейвис. Малоун изслуша разказа му за действията на Касиопея и рязко попита. «Защо й позволи да отиде?» По дяволите? Защото беше единственият полезен ход. Бурята предлага отлично прикритие, но явно не само ние мислим така. Идвам при вас. Няма ли да прибереш онези страници? Не мога да седя тук, да бездействам и да чакам отлива, докато Стефани, а вече и Касиопея се намират в беда. Това не е сигурно. Касиопея знае какво прави. Рисковете са твърде много, поклати глава Малоун. Ще ти се обадя от въздуха. А ти ме дръж в течение. Той прекъсна връзката, съблече и останалите мокри дрехи и ги смени с сухите, които беше оставил в лодката. Преди да я избута в морето, се свърза с пилотите на Секрет Сървис и ги предупреди, че излитат в мига, в който стигнеше до тях. Звезда, звезда, звезда. Лайът се добра до лодката си на северния бряг. Беше измръзнал и мокър до кости. Беше се подготвил да прекара нощта на острова. В раницата си имаше резервна риза и панталон, плюс кутийка кибрид. С негова помощ си запали огън на плажа. Какво ли се беше случило с Малоун? Нямаше никаква представа. Не го видя в развълнуваните води на залива. Мускулите го боляха от плуването. Отдавна вече беше отвикнал от подобни упражнения. Хвърли още наръч сухи клонки в огъня и протегна ръце над пламъците. Надяваше се, че Нокс се е добрал до брега и е предал посланието му на капитаните.
На практика обаче нямаше никакви намерения да им продаде прословутите страници. Сега съзнанието му беше заето само с едно – да убие Андреа Карбонел. Преоблече се с сухите дрехи. Още едно яке като онова, което остави в пещерата, щеше да му свърши добра работа. Обратното пътуване през залива нямаше да трае дълго. Усети глад и измъкна от раницата две блокчета шоколад и бутилка вода. Щеше да остави крадената лодка някъде по-надолу по брега, където вероятно нямаше да я открият веднага. Погледна часовника си. 11:50 ч. Вечерта. Вниманието му беше привлечено от някаква светлина в залива. Към брега се носеше бърз скутер, появил се от към Честър. В този късен час, може би бяха силите на реда, алармирани от стрелбата на острова. Уайът бързо стъпка огъня и се скри в храстите. Скутерът промени курса си и се насочи към него. Звезда, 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 седнал на кърмата, Нокс се опитваше да разсъждава логично. Какво се надяваш да постигнеш, като се върнем обратно? Извика той към Карбонел, която седеше в противоположния край на лодката. Тя стана и се приближи. Преди всичко да разчистим бъркотията, която си оставил след себе си. Телата на двамата ти помощници още са там, нали? Едва ли си имал време да се погрижиш за тях? Вероятно си ги зарязал, обладан от желанието да ме убиеш. Тази жена наистина четеше мислите му. Точно така, Клифърд. Чух какво ти каза Уайът. Имам човек на острова, който вижда всичко. Решаваш да се възползваш от предложението на Уайът и си тръгваш с идеята да ме ликвидираш. Сториш ли го, всичко ще бъде наред. Защото никой друг не знае за нашето. Хе-ме-ме-ме. Споразумение. Права ли съм? Защо нападаш общността? Попита той. Да речем, че смъртта на Стефанинел вече не е изгодна за никой от нас. А ако междувременно успея да се добера до двете липсващи страници, акциите ми рязко ще се покачат. Самият ти имаш всички шансове да продължиш да се радваш на живота, стига да си добро момче. Дори мога да ти възложа онази задача, за която споменах по-рано. А капитаните? Тя замълча за момент, после добави, те при всички случаи отиват в затвора. Но страниците все още не са от теб, напомни и той. Така е. Но те са или Уайът, или Малоун. Аз ги познавам много добре. Сега задачата ни е да разберем у кого от тях са страниците, а после да ги ликвидираме и двамата. Единият от мъжете в лодката вдигна ръка да привлече вниманието й, после посочи ниския бряг. Нокс също погледна натам и успя да зърне светлината, която бързо изчезна. Някой току-що беше стъпкал огъня си. Ето, виждаш ли? Подхвърли Карбонел. Единият от тях вече е там. 72. Северна Каролина. Хейл държеше положението под контрол. В имението винаги дежуряха 12 души, всичките достатъчно опитни, за да се защитават добре. Беше заповядал да отворят оръжейната и да ги снабдят с оръжие по избор. По всичко личеше, че главната цел на нападението бяха голямата къща и затворът. В близката гора имаше най-малко 4 души, които ги подлагаха на интензивен обстрел. И в затвора електричеството беше прекъснато, но за разлика от къщата в приземието имаше дизелов генератор. Вържете ръцете и краката на арестуваните и им запушете устата. Заповяда той. Един от мъжете кимна и изчезна. Хейл поддържаше непрекъсната радиовръзка с центъра по сигурността. Оттам вече бяха извикали подкрепление. Останалите членове на екипажа щяха да се появят всеки момент. Реши, че ще е най-добре да прехвърли затворничките на борда на Адвенчър. Просто за всеки случай. Искам да ангажирате цялото внимание на нападателите, обърна се към другия надзирател той. Обстрелвайте ги непрекъснато, не им давайте да вдигат глава. Мъжът кимна. Хейл се спусна на долния етаж и пое към задния вход, през който обслужваха затворниците. Той беше изкусно замаскиран в стената и можеше да бъде забелязан само от хората, които знаеха за него. Край него дежуреше един член на екипажа, който току-що беше докладвал, че всичко е спокойно. В това нямаше нищо чудно, тъй като в тази част на постройката липсваха прозорци, а врата не се виждаше. Вероятно Карбонел беше решила да се разправи лично с Стефанинел, помисли си той. Но дали операцията целеше нейното освобождаване? Беше най-вероятният вариант, защото Карбонел едва ли щеше да вдига толкова шум, ако искаше да я ликвидира. Нещата се бяха променили. Отново. Много добре. Той умееше да се адаптира.
изнесоха Нел и Кейзър от килията. Ръцете им и краката им бяха стегнати с здраво тиксо, устните им бяха скрити зад плътни лепенки. И двете оказваха съпротива. Хейл вдигна ръка и хората му спряха. Той се приближи към Стефани Нел и опря дулото на пистолета в главата й. Стой мирно или ще ви застрелям и двете. Нел престана да се дърпа. В очите й блестеше омраза. Гледай на нещата по друг начин. Колкото по-дълго дишаш, толкова по-големи са шансовете ти да останеш жива. Но куршум в главата слага точка на всичко. Нел кимна, улови погледа на Кейзър и поклати глава. Стига толкова. Много добре, хладно се усмихна Хейл. Знаех си, че ще проявиш здрав разум. Изнесоха ги навън, където чакаше електромобил. Хвърлиха ги направо в мокрото багажно отделение. Отстрани стояха двамата надзиратели с пушки в ръце и внимателно оглеждаха гората. Всичко изглеждаше спокойно. Мъжете скочиха в електромобила. Той вече ги беше предупредил да не използват основната алея към пристена, а да минат по тясната пътека, по която превозваха селско-стопанско оборудване. И да бързат. Хейл се завъртя и отново влезе в затвора. Капитанът е длъжен да бъде при хората си. И той възнамеряваше да направи именно това. Звезда, звезда, звезда. Касиопея се приближи безшумно към сградата, която секретарят на Хейл определи като тукашния затвор. Скованият от ужас младеж беше уточнил, че именно там са затворени Стефани Нел и Шърли Кейзър. От разпокъсаните му думи стана ясно, че в момента сградата е обект на атака и затова тя се приближи към нея отзад, придържайки се в сянката на дърветата. До този момент не бе видяла нищо подозрително, но това не означаваше нищо. Бурята предлагаше отлично прикритие не само за нея, но и за всички останали. Една врата в задната част се отвори. Няколко мъже изнесоха навън телата на две жени, очевидно вързани. Сърцето й се сви. После осъзна, че вързани бяха ръцете и краката им, и въздъхна с облегчение. Никой не си правеше труда да завързва трупове. Охраната се състоеше от двама души с пушки, а трети контролираше операцията. Затворничките бяха хвърлени в задната част на превозно средство, което наподобяваше количка за голф. Мъжете с пушките се качиха на предните седалки, а останалите се прибраха обратно в къщата. Количката изчезна в мрака. Настъпи отдавна очакваната пауза. Звезда, звезда, звезда. Лаят се изтегли в гората, покриваща северния бряг на Пол-Айланд, и остана там да наблюдава приближаването на скутера. Оръжието му беше готово за стрелба. Кои бяха тези хора? Очевидно бяха привлечени от огъня, който беше запалил на брега. На борда на малкия съд имаше четирима пътници. Единият от тях беше по-слаб и по-дребен, с дълга коса. Жена. Носът на лодката заора в пясъка. Жената и единият от мъжете скочиха на брега и се заеха да изследват лодката му с пистолети в ръце. Вторият от пътниците, също въоръжен, остана на руля. Групичката предпазливо се насочи към вътрешността на острова и след няколко крачки попадна на загасения огън. Той е тук, каза жената. Карбонел. Късметът най-после беше кацнал на рамото му. Но съотношението на силите не му харесваше. Четирима срещу един. На всичкото отгоре мунициите му бяха ограничени. В пълнителя бяха останали само пет патрона. Той затаи дъх и застина в мрака. Знам, че ме чуваш, Джонатан, извика с силен глас Карбонел. Отиваме в крепостта да разчистим след теб. Сигурна съм, че можеш да стигнеш преди нас. Ако имаш желание да се включиш в играта, ще ме намериш там. Звезда, звезда, звезда. Нокс нямаше желание да бъде тук. Това беше безумие. Карбонел умишлено предизвикваше Лайът. Какво ли бе станало с Котън Малоун? Може би и той бе някъде наоколо? Видя как Карбонел измъкна GSM-а си и натисна един бутон. Притисна го към ухото си, послуша известно време, а после го изключи. Джонатан. Отново извика тя. Току-що ми съобщиха, че Малоун е напуснал острова. Сега наред сме ние. Нокс погледна часовника си. Минаваше полунощ. До разсъмване оставаха само няколко часа. Трябваше да се махне от тук. Карбонел се върна при лодката и веднага усети безпокойството му. Спокойно, Клифърд, подхвърли тя. Колко често ти се случва да влезеш в бой с професионалист? А Джонатан е именно такъв, страхотен професионалист. Звезда, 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 Уайът чу комплимента и свира мене. Поредният опит за заблуда от страна на Карбонел. Иначе всичко беше наред.
Щеше да я ликвидира още тази нощ, някъде сред руините на Форт Доминион. Но имаше и нещо друго. Карбонел се появи тук и открито обяви намеренията си. Което означаваше, че отново се опитва да го насочва. Да го тласка напред. Към форта. На лицето му се появи усмивка. Звезда, звезда, звезда. Касиопея се промъкваше сред кипарисовата горичка. По стеблата на дърветата беше полепнал влажен мъх, от който капеше вода. Електромобилът с Стефани и Шарли излезе на тясна, покрита с чакъл алея, която заобикаляше къщата на Хейл и продължаваше към реката, успоредно на главния път. Явно хората в електромобила не искаха да се сблъскат с някой неканен гост, решил да отскочи до имението в бурната нощ. Количката продължаваше да си пробива път в дъжда. Електрическият и мотор издаваше странно свистене. Миг по-късно зави наляво и изчезна по къса права отсечка между дърветата. Тя стоеше и чакаше, отчитайки времето. Беше опряла гръб на мокрия ствол зад себе си. И двете й ръце бяха свободни. Тръсна глава да прогони дъждовните капки, мускулите й се свиха на топка. Миг по-късно зърна количката, която се приближаваше. Изчака я да се изравни с нея, изскочи от скривалището си и връхлетя с цялата тежест на тялото си върху мъжа на дясната седалка.